Денят започва в неделя на 27 март. Здравейте и добро утро! Днес светът отбелязва Деня на театъра. Това е повод да започнем с поздрав към всички изкушени от живото изкуство. Нашето предаване също има много приятели на театъра, така че към темата ще се върнем по-късно. Иначе ето останалите ни идеи до 11 часа. Икономическите удари от войната в Украина. Ще успеем ли да понесем обедняването, което ни чака? Разговор с Ивайло Пенчев, Кузман Илиев и Тихомир Тошев след малко. Георги Кадиев, лидера на Нормална държава за антикорупционната политика на кабинета. Кои са образователните приоритети до края на учебната година? Министър Николай Денков ще бъде в нашото студио. Опозицията има думата. Десислава Атанасова, председател на групата на ГЕРБ СДС в парламента. Ще ни гостува и бившият външен министър и Атлантик номер 1 Соломон Паси. Ще тръгнат ли по пътя на преговорите Зеленски и Путин? Ексклузивно в предаването ще прозвучи чисто новата песен на Георги Христов. Той избра зрителите на БНТ и на нашето предаване за тази музикална премиера. Ще ни гостува шефа на Съюза на артистите Христо Мутафчиев за днешния 27 март. Каква е равносметката? 2 години от началото на пандемията. Доктор Александър Симичиев ще бъде при нас и на финала. История с продължение. Историята на златното съкровище на Вълчан войвода. Такива са намеренията ни до 11 часа. Очакваме от този час вашите въпроси, вашите мнения и коментари в социалните мрежи. Разположете се добре, станали сте с час по-рано. Затова имате възможност да ни гледате с удоволствие и чаша ободряваща напитка. Започваме първите новини в неделното утро. Време за новини, събрани в няколко минути от дежурните ни новинари. Темата – войната в Украина. Повече от 5200 души са били евакуирани през хуманитарните коридори в страната за последните 24 часа. По данни на украинските власти, от началото на конфликта са загинали 12 журналисти. Поредно среднощно обращение на президента Зеленски и размяна на реплики между Белия дом и Кремъл. Ето и подробностите. Ракетният обстрел на Лвов беше послание за Байден, каза кметът на града. Лвов се намира само на около 70 км от границата с Полша, където в момента на атаките, при които загинаха най-малко петима, беше американският президент. Байден нарече руския си колега касапин и заяви, че Путин не може да остане на власт. От Кремъл контрираха, че не Байден може да казва кой да бъде на власт и че руският президент се избира от руснаците. В поредното си среднощно обращение Володимир Зеленски настоя за още оръжие за Украина и попита дали Запад да се страхува от Москва. Яка? Каква е цената на нашата сигурност? Тя е много специфична. Това са самолети за Украина, танкове за нашата държава, системи за ПВО. С това разполагат партньорите ни и то седи в складове и събира прах. В крайна сметка всичко това е не само за свободата на Украина, но и за свободата на Европа. Само 1% от всички самолети на НАТО и 1% от всички танкове на НАТО. 1%. Не сме искали и не искаме повече, а вече чакаме 31 дни. И така, кой управлява евроатлантическата общност? Дали все още не е Москва заради заплахите, които отправя? Дрейфуващи украински морски мини, плаващи по крайбрежието на Черно море, ще продължат да представляват заплаха за страните от региона. Това каза ръководителят на Националния център за управление на отбраната на Русия. Според него опасността ще се увеличи, ако метеорологичните условия се влошат. Прогнозите са, че мините ще достигнат Румъния за 4 дни, а до България за 10. Според Москва, 67 чуждестранни кораба остават блокирани в украинските пристанища. Междувременно в десетки градове по света се проведоха шествия в подкрепа на Украина и срещу действията на Русия. Българският премиер Кирил Петков е разговарял с украинския президент Володимир Зеленски и това става ясно от пост в Твитър на Зеленски. В съобщението пише, цитирам, проведохме конструктивен разговор с министър-председателя Кирил Петков. Обсъден беше ходът на противодействие на агресията, както и критичната хуманитарна ситуация в украинските градове и села. Трябва заедно да спрем хуманитарната катастрофа, е написал Зеленски в социалната мрежа. Кризисният център в Пловдив помага на бежанци от войната в Украина да си намерят работа у нас. Посредници са Агенцията по заетостта и Бюрото по труда. Доброволци вече инициират лични срещи с украинци и техните семейства, за да ги запознаят с нашето трудово законодателство и така да ги защитят от попадане в сивия сектор.
Хора от Украина с професии, квалификации и опит търсят достъп до пазара на труда. За да ги подготвят, от кризисния център в Пловдив организираха информационна среща за разясняване на българското трудово законодателство. Какво е трудов договор? Какви са задължения от една и друга страна? Как могат да го приключат или удължат? София е от Киев. В Пловдив е от седмица и вече помага на други украинци да намерят спокойствие и закрила. В същото време не крие, че иска да започне нов живот. Я недавно закончила университет. Наскоро завърших университет с магистратура по психология. И докато учех, работех с деца като преподавател по английски. Искаме да работим и много хора, които идват от Украина, спасяващи се от войната, искат да работят тук. По професия аз съм хореограф. Съвсем отскоро съм тук. Мисля, че на този етап за мен е възможна само някаква неквалифицирана работа. От агенцията по заетостта обясниха, че могат да бъдат посредник на пазара на труда за всички, които имат временна закрила, хуманитарен или бежански статут. Процедурата се задейства с попълване на анкетна карта, която е важен ориентир за работодателите. Ако е квалифициран работник, знанията и уменията и практическата приложимост, говоря за пример на наша вачка, но ако трябва да кандидатства за продавач-консултант, владението на езика. Езиковата бариера е най-сериозната преграда за украинските бежанци у нас. Много хора доваждат с висше образование, какви квалифицирани, висококвалифицирани работници, а ми, за съжаление, търсим работи сега в такива, къде по-малко да приказват. В кризисния център очакват през април броя на бежанците у нас да се увеличи, защото Полша и Румъния вече са претоварени от мигрантската вълна. И днес продължава спадът на новозаразените с коронавирус. Под 1000 са случаите за последното денонощие. 704 са регистрираните с коронавирус при направени 7385 теста. Това са 9,53% от случаите. За съботния ден са поставени само 512 дози ваксини, а над 2 милиона българи са напълно ваксинирани. Продължава възстановяването на парижката катедрала Нотердам. Очаква се тя да отвори врати в пълния си блясък през 2024 година. Как върви работата по реставрацията на органа на емблематичната катедрала? Сега ще надникнем в една от парижките работилници. Пасторалните пейзажи на Южна Франция са огласявани от необикновени звуци. В малка работилница в градчето Лудев вещи майстори реставрират съкровище. Там се намира част от най-големия орган на Франция. Този от парижката катедрала Нотр-Дам. Близо 3 години след пожара на 15 и 16 април 2019 година, далеч от Париж, продължава възстановяването на дървената конструкция, която държи тръбите на органа. Трябва да е напълно водоустойчиво. Слагаме агнешка кожа. Тази е с много добро качество, с дебелина 1 мм. Материалите и начинът на работа не са се променили от векове. Така се прави за всеки друг орган. С тази разлика, че мащабите при органа на Нотр-Дам и неговите 8000 тръби са различни. Особено предизвикателство е да се почисти дървото от 1867, да се върне на мястото му и да се напаснат всички пътища за въздуха. Основното е въздухът, който ще излезе от тук, да не отива тук, защото иначе ще засвири съседната тръба. Работата е прецизна и се изпипва всеки милиметър, за да се постигне перфектен звук за всяка нота. Вече 30 години Кристиан Ванье и Шарл Серело карат органите да говорят, както самите те се изразяват. Но този път залогът е огромен. Това е невероятен опит за нас. Внушително е. Възстановяването на органа е поверено на няколко френски специализирани компании. За реставрацията на емблематичната катедрала в Париж бяха събрани повече от 800 милиона евро от хиляди дарители от 150 страни. Броени часове ни делят от едно от най-вълнуващите събития в света на киното, церемонията по раздаването на наградите Оскар. В Лос-Анджелис тъкат последните приготовления, червената пътека вече е опъната, статуетките са на мястото си в очакване на притежателите си. След двете години пандемия церемонията се връща към предишния си блясък, ще има трима водещи, множество звезди, които ще представят различните категории. Ако и ще бъдат отличени в 94-то издание на Оскарите, ще стане ясно в ранните часове на утрешния ден. Още теми или любопитни материали ще откриете на сайта ни, както и в мобилното приложение на БНТ. А какво ще бъде времето в неделя и в началото на следващата седмица, ще разберем сега от Ева Кикерезова.
10 минути след 8 потегляме и към вниманието към днешните актуални теми, към днешното съдържание с не един, не двама, трима гости, трима събеседници в този ранен час в неделното утро. Ако сте ранобудни, сте сменили стрелките на часовника, да, показва 8 и 11 минути вече. Добро утро на следващите ни гости. Кузман Илиев е при нас. Здравейте, господин Илиев. Ивайло Пенчев, бизнесмен, предприемач. Познавате го също добре. Здравейте, господин Пенчев. И на вас Тихомир Тошев, кредитния консултант също. Така, господин Тошев, добро утро и на вас. Господин Илиев, прогнозите на вашите колеги са за обедняване с 30%. Сега, това е доста сериозна цифра. Какво означава? Че 30% от нашите доходи, от нашите пари, от българския лев, ще изгуби покупателната си способност. Това означава ли, че 30% по-малко ще може да пазаруваме с него? Грубо казано, да. Истината е, че всяка домакин има своя кошница, тъй като хората потребяват различни артикули, но факт е, че парите се обезценяват много жестоко и малко тая инфлация, на която ставаме свидетели, може да се направи аналогията с дървениците. Докато не ги виждате леко и похапват, ама няма проблем. В един момент обаче ги виждате вече на фугите, виждате ги в матрака, виждате ги на картината, става такъв проблем, че трябва да напускате дома. И ако не намерите гнездото, гнездото са централните банки, които трябва да спрат с печатницата за пари, има много голям проблем за нашите спестявания и за нашите доходи. Можем да коментираме много, но основната причина за това, което казвате, това обедняване с 30%, този скрит, то вече не е въобще скрит данък, е именно работата на централните банки, които са в много тежка ситуация, защото от 15 години те вече печатат трилиони, смъкнали са лихвите много ниски, домакинства, бизнеси и правителства са задлъжняли страшно много заради евтиния кредит. И сега, когато трябва да охладиш тая работа, да вдигнеш лихвите, да спреш да печаташ, нали знаете какво можеш да удариш? Не просто растежа, а кулата от дълг и да торпилираш цялата система. Тоест, те са в момента в едно небрано лозе и не знаят какво да правят. А какво общо има войната? Процесите на война, на воюване, на санкции, какво допринасят към висока инфлация? Са, из война и без война инфлация си имаше в България. Войната колко увеличи тази инфлация? Цените в икономиката има два компонента, които гледаме. Едните са парите. Парите са много и те вдигат цените. Другото обаче е наличностите на стоки. Ако има по-малко стоки, по-малко производство, цената им по естествен път е по-висок. Тоест сега имаме и по-малко стоки, производствената верига е счупена заради войната. Ние се притесняваме, че няма да има достатъчно доставки на енергоресурси, на нефт, на природен газ и прочие, на литий, на неон, на метал. Тук можем да говорим за реалния бизнес, как му се отразява. Цената по естествен път на тези оскъдни стоки се дига, имате и много пари. Е, това нещо се среща на едни ценови равнища, които всички ние вече се шашкаме. И проблема е, че психологически ние знаем, че тази инфлация е тук. Почваме да изпреварваме събитията и печатането на пари. Централните банкери печатат все повече, за да изпреварят загубата на покупателна сила и се получава едно самосбъдващо се постоянно подхранвано така негативна спирала. Господин Тошев, кредитната и финансова сигурност или по-скоро несигурност в тези условия? Естествено, много трудно в такива времена се правят прогнози. За сега това, което виждаме, кредитния пазар остава незасегнат. Дори след началото на годината две банки леко подобриха лихвите си по кредити. И въпреки, че в Щатите тръгва покачването на лихвите, в Европейска централна банка също заяви такова към края на годината. Българския пазар е малко по-особен и при нас, според мен, ще дойде малко по-късно, може би началото или средата на следващата година. За сега все още лихвите остават добри, кредитната активност остава висока. Част от хората, работещи във фирми, които търгуват с Русия, с Украина, са притеснени. Те се изтеглят от пазара, предпочитат да не задлъжняват, да видят как се развият техните доходи. Част от хората търсят други варианти да спасят парите си от инфлацията. А изобщо живеем в едни доста сложни времена и всеки трябва да е доста внимателен в финансовите решения, които взима. Но на този етап кредитния пазар и пазара на имоти. Пазара на имоти продължава да буди интерес в частта готови жилища. Има леки притеснения в частта жилища в строеж, точно заради несигурността, поскъпването на материалите, дали ще бъдат завършени новите жилища, така че може би в тази си част ще има проблем. Това е толкова пък специфичен феномен пазара на имоти, че ако искате да се върнем и тримата по-късно към тази тема, това е невероятно с тези цени, които все повече нарастват на ден. И това става вече невероятно как може да струва толкова една панелка в крайен квартал на София. Но това е друга тема. Господин Пенчев, някога вярвали ли сте във вашата кариера, като почвате да правите бизнес, че може да се наложи да плащате с рубли? Представали ли сте си го това нещо? Не, да давате заплата на вашите служители в рубли? Не ми е хрумвало, не. Не ви е хрумвало. Защото за газа, дето трябва да се плаща в рубли ли?
Не ми е хрумвал. Това ли да коментирам? За плащането на газа с рубли? Еми, ако бях на Путин, аз така щях да направя. От негова гледна точка правилен ход, според мен. Не че подкрепям това, което той прави, но го разбирам. Целият свят се нахвърли срещу него и той трябва по някакъв начин да се брани. Но ще пострадаме от това, да? Как да е? Има ли... Плащането на газа с рубли не е най-страшното нещо. Да, кое е най-страшното? Има ли какво да се направи? Как да се направят тия санкции, така че само Путин да страда? Ето това е големия въпрос. Това е много тънка работа. Значи, вижте, има няколко държави, които живеят от много години в санкции. Северна Корея, Куба, колко там вече забравих, 50 години е санкционирана. На повече, сигурно. Повече. Иран. Кой още? Има ли още някой? И тия са достатъчни. Да. И във всички тези държави санкциите не събориха правителствата, а консолидираха народа около лидерите си. Ясно е, че трябва по някакъв начин Запада да реагира на тая война. Ясно е, че това е така много първично. Искаме да накажем лошия човек Путин. Въпросът е дали тези санкции в дългосрочен план наистина ще го накажат. Има риск те да консолидират руския народ около Путин. И според мен съвсем реален риск. Ето, дайте исторически пример, в който санкциите са съборили някакъв режим. Аз не се сещам. Не казвам, че няма, аз лично не се сещам. Ако някой от вас се сеща, кажете. Санкциите обикновено консолидират народа около лидера си, коще той да е смотаняк. Защото народа почва да се чувства обект на нападение от външния свят. И това е риска при тези санкции. Те, докато има такъв всеобщ международен ентусиазъм около тях, те може би вършат някаква работа, но после следва една умора. И ентусиазма в Запада ще почне да затихва, особено, понеже западните хора са по-разлигавени. В момента, в който санкциите направят живота им по-тежък, а той ще стане по-тежък, нашия живот на западните хора, заради санкциите, западният ентусиазъм ще започне да спада, а в същото време консолидацията в тия руснаци, де са свикнали да мизерстват много повече, отколкото западняците, там консолидацията ще се засили, така че в дългосрочен план и така почват да стават нещата. Добре, друго мнение. Има ли, уважаеми гости, примерно тия санкции, имат ли хоризонт, който да свалят господаря на Кремъл? Или трудна работа, напротив, ще консолидират доверие в него? То въпросът е да не консолидират и една цяла друга част на света. Защото, когато използваш долара и валутните резерви на една страна като възможност да я санкционираш и да го превърнеш в оръжие това нещо, се получава следния ефект. Китайците, Саудитска Арабия и други си казват, ами ако с някакъв друг етап и момент ние станем противник на Съединените американски щати, те замразят нашите авуари, тъй като китайците имат 3 трилиона и 200 милиарда американски дълг в тяхната централна банка. И в един момент, ако това им се случи, което им се случи на афганистанците, както американците де-факто забраниха и замразиха техните активи, какво се случва тогава? И в един момент този ефект целия, тази ядрена бомба, която е да замразиш активите на Централната банка на дадена държава, правейки санкции срещу нея по този начин, може да предизвика един отлив от долара. Просто да се загуби доверието в него, защото всички знаят, американците могат в един момент да решат да те изхвърлят от платежните системи, могат да решат да ти секвестират, де-факто да ти форма на отнемане на имущество, форма на... Даже имаше наказание на хора, които реално не са извършили нищо нередно, физически лица, което е много опасен прецедент. Това са такива актове, които казват правата, частната собственост малко нямат значение. И според мен Запада се увлича в този тип поведение и това дългосрочно прави така, че долара почва да позаслабва. Саудитска Арабия, забелязахте ли как започнаха да говорят за това да търгуват своя петрол в юани, да, с Китай? Това е... Американците просто настръхнаха. Как така ще го правите това нещо? Нашата цяла хегемония в международните отношения се базира на силата на долара и че това стоките, петрола, нефта се търгуват в долари. Сега в един момент вие бягате, отивате към Илана, предавате ли ни? Те казаха, ами, може би пък ние сме предадени за това, че вие почвате да говорите с Иран, за да набавите допълнителен петрол само и само да изолирате Русия. Това е нашия голям враг в Близки изток. Виждате ли, че в един момент се оказва, че има една група от страни в Латинска Америка, в Африка, в, така да ги наречем, БРИКС, примерно, дори бразилци, Индия,
които започват да се дедоларизират и едва ли не да наказват те Запада и американците и долара с някакви ходове за дедоларизация. Това може би е един ефект, който също не бива да се изпуска, ако искаме да вземем предвид. Това ще е доста съществен в близко и средносрочно бъдеще този ефект. Обърнете внимание, 140 държави, мисля, санкционираха Русия, но приблизително половината от човечеството не я санкционира. Индия и Китай не се присъединиха към санкциите, те са там приблизително половината от човечеството. Сега ние тук почнахме да критикуваме малко в някаква степен поведението на Запада. Не искам да се хвърляме на там. Ние сме част от НАТО, ние сме част от Запада и всъщност трябва по някакъв начин да се противопоставим на войната. Давам си сметка. Но това по-скоро е анализ, да не бъде възприемано като критика. Трябва да се разбере, че ако искаме Запада да оцеле, той трябва да е наясно с тези реалности. Да, така, и забележете, така, да. Запада е наясно. Американските служби работят много сериозно в сценарий, в който китайците тръгнат да продават техния дълг и да го да сриват долара. Това сигурен постоянно се... Да, категорично. Аз оттам го знам. Аз най-вече се консултирам западноевропейски и американски медии и източници и те работят в хипотезата, че Китай държи това ядрено копче. Финансово. Защото военният аспект е само една много малка част от тази битка на шахматната дъска, която е по-големите нейни измерения са икономическата и енергийната криза и война, фактически, която се случва. Аз тук малко имам различно мнение. Гледай как се развива света в последните години, колко хаотично Цените на енергията скочиха колко пъти? 5 пъти. Mm. Цените на суровините скочиха толкова много пъти. Аз бая суровини купувам. Това не е... Не мисля, че това някой го е планирал и някой... че има някаква конспирация за това. Има тотален мисменеджмент. Тотален мисменеджмент. Аз мисля, че лидерите на света са просто такива, с краткосрочен хоризонт. И света е дълго време мисменеджмент. И нас начакат тежки дни. Чакат ни тежки дни. Искате ли реплика по отношение на санкциите? Санкциите на Европа, които ще се превърнат в бумеранг за европейците. Има такъв прочит, че днес са санкциите срещу Русия, утре банкрута на Европа. Санкциите са едно и наистина то много влияе на общата реакция и поведение, но по-скоро отражаваме по-интересно отражението на санкциите и мисленето и как се приема у нас в България, защото виждаме, че дори в България хората сме раздвоени по това отношение. Виждаме хора, които не подкрепят Путин в частта за войната и за частта това, което прави в Украина, но го подкрепят и смятат, че политика му и икономическата политика и искането да се плаща в рубли е правилна политика. Виждаме другите хора, които протестират и казват, че конкретно Запада трябва да е по-настоятелен тази война да се прекрати, да намери други начини да подпомогне, защото вече на всички не стане ясно, че НАТО няма да се намеси в тази война, докато да бъде пряко засегната някоя държава членка на НАТО. Но хората тук в момента са много объркани как да оценяват тази война, как да оценяват тези санкции, как да пазят джоба си от възможността за тази обесценка от 30%. И по-скоро ние се опитваме това да анализираме, да видим на къде ще тръгне нашата вътрешна икономическа среда. Липсата на единна мисъл, понеже това е посланието на такъв коментар, господин Тошев. Липсата на единна мисъл кара Европейския съюз в момента да демонстрира единност и да говори о своя име. Когато дойде форс-мажора, наречен война, нещо толкова такъв катаклизъм голям, който никой не е допускал, искал да се случи и подклажва такова нещо. Когато дойде, Евросъюз казва, тогава ние ще преговаряме Еврокомисията за нова цена за руския газ на Газпром от до година, от 23-та година. И какво послание прави българският премиер Кирил Петков? Ми супер! Щом ще преговаряме единния, а не страна по страна, цената ще стане по-евтина. Ще отидем, казва той, ще искаме по-различни условия. Ама дали, господин Илиев, Урсула фон дер Лайн ли ще успее да договори цена за 27-те страни? Това, което чувам от Урсула фон дер Лайн, е, че тя иска да намали доставките с 2/3 до края на годината на природен газ. Но има и ние реалности, които ние не можем да избегнем. Това са реалности, приятно или не. От Русия ние внасяме едни 200 милиарда кубични метра,
а 500 ползваме. Ние като алтернатива можем да използваме американския втечнен газ, който при пълни обороти в следващите 5 години може да ни донесе едни 50 милиарда. Значи ние 200 милиарда трябва да се откажем от руснаците кубични метра, за да ги заместим с 50 милиарда, които в момента са 20. Те ще станат 50, ако ние използваме невероятна организационна и политическа дейност, за да създадем всички тези терминали за втечняването на този газ, който трябва да го втечним, да го вкараме в танкерите, той да дойде тук, да го регазифицираме, за той да почне да захранва икономиката. И дайте сметка това, че реално е най-изключително феноменална трудност за Европа и това са едни реалности, които ние не можем просто да прескочим, че ще ни ударят. Няма лесен начин. Да ви кажа какво е решението на Европейската комисия и пускам топката на господин Пенчев. Те ни казват, неделя, ден без кола. 3-4 дена хоум офис. Вместо самолет, ползвайте влакове. Кола, лукс. Гордо, това са решенията. Това е наивност. Това са глупости. Еми, това ще е реалността. Нищо да идвате електроавтомобили, що път толкова се тревожите вие? Ще си карате електроавтомобили. Тока се прави сега. В момента знаете ли от кого се прави най-много? Ама ще имаме батерии, бе, господин Пенчев. Ще имаме завод за батерии, там ще си зареждаме колите. Да, но това е шеговито, нали? Няма батерии в момента, които да са икономически изгодни за този мащаб, няма. Те са не икономически, а политически евентуално изгодни. Файда от той са глупости. Единственото, дългосрочно, да. Тока от слънце, вятър и вода е нещо хубаво. Краткосрочно не може да стане. Краткосрочно ще продължаваме да правим ток от нефт, газ и въглища, повече от преди. Не знам дали си давате сметка и хората дали си дават сметка, но потреблението на изкопаеми горива само расте. Въпреки жестоките субсидии и тая цяла политика по зелена сделка, потреблението расте. Има един процес, който е по-силен от нашето желание да сме зелени и това е забогатяването на Азия и Африка. Хората забогатяват и искат да потребяват енергията и потребление по-бързо, отколкото ни позеленяваме. И този процес дълги години ще е такъв. Още дълги години напред повече въглища ще се горят и повече нефт ще се гори и няма спасение от това. Хубаво, лошо, то по-скоро е лошо, защото става мръсен въздуха, но това е положението и трябва да го приемем. Част от мъдростта, даже съществена част, е да приемеш безсилието си. Има неща, пред които си безсилен. Приемаш ги и съобразяваш тях. И всъщност това, което в краткосрочен план може да се направи, е да се промени зелената сделка. Зелената сделка в вида и в който е в момента кара хората да страдат и ще задълбочава страданието им. Европа е все по-неконкурентна. Ние сме единствения континент, който се самооблага в полза на цялото човечество. Те карбоновите емисии правят Европа неконкурентно способна за сметка на всички останали. А всички дишаме един и същ въздух. Понеже критикувате зелената сделка, вие забелязвате ли евролидерите, доколкото са лидери, разбира се, вече вкарват в темата много важно условие да се гарантира продоволствието на света, на страната. Сега, аз не знам дали тримата чертаете някаква песимистична картина, ма какво означава това? Че няма да има и храни. Вие казвате, няма да има и коли, няма да има и храни, няма да има и горива. Не, ще имаш са по-скъпи. Защото изкуствените торове имат там 50% от цената, има и газ. И пак ли стигнахме до това? Който е богат, ще живее? Ма то винаги е било така. Пак ли стигнахме до там? И винаги така ще бъде. Никой няма да умре, нали, света е все по-богат от когато и да било, но предстои рецесия. Това е. Безспорно. Това е ясно. Безспорно. Живеем в едно време, което трябва да осъзнаем какво е, и то е едно време на разместване и пренареждане на военно-икономическите пластове в света и две битки, два сериозни ята се сблъскват. И това са Съединените американски щати и Китай. И Европа се превърна в пешка на Съединените американски щати, която може да изгори, за да има преимущество Съединените американски щати. Русия се превърна в пешка на Китай, влезе в тая битка, за да може Китай да демонстрира и да вкара Европа и Запада в някакъв много странен сценарий. За съжаление обаче, европейските политици някакси останаха без инстинкт за самосъхранение, което се хвърля върху нас. Случват се всичките тези геополитически проблеми, все по-трудни стават доставките, а тези квоти с тази система за търговия с въглеродни квоти почва да обхваща все повече като така, дейности от нашия живот, като с пипала. Да. Вече бензиностанциите, отоплението,
да отидеш да си сложиш бензин в колата. Всичко почва да влиза вътре, вече като вкарваме стомана и цимент, между другото това за реалния бизнес, това ще има един допълнителен данък, който наказва това нещо, защото има въглероден отпечатък. Пак ще се върна на тезата си. Света е дисфункционален и Европейския съюз е особено дисфункционален. В момента ние наказваме, примерно, едно от наказанията е износа на желязо от Русия. Сега от Русия не може да внесе желязо. В същото време има квота за желязото от Турция. Европейския съюз има жестока квота. И сега Европа наказва Тосионе, ама въобще не си дава сметка, че бизнеса в Европа се съсипва от това нещо. Поне да дигнат квотата от Турция, да пуснат желязо свободно от Турция да идва. А няма, тези неща не се правят. Нали? Политиката в Европейския съюз основно е едно такова патосно приказване. И тя за 2-3 седмици този патос е интересен на хората, обаче след този патос функционалността надолу почва да се разпада. И аз съм в частта менеджмент на Европейския съюз бая песимистично настроен. Мисля, че Европейския съюз след тая зелена сделка и след тая война продължава да копае надолу. Надеждата ми е, че нали, лошото променя. Човек се променя само като страда. И сега Европейския съюз като пострада, така съществено като пострада и за известно време, може би ще се поусафиряса народа и настроенията ще се променят. Сега, уважаеми господа, нека да се опитаме малко да разведрим този песимистичен разговор. Господин Тошев, вие обикновено консултирате хората, като си купуват имоти, нали, обикновено. Е. Най-често имоти. Най-често. Или може би офиси, бизнесмените офиси. Най-голямата сделка в живота на обикновения човек, която прави в живота да си. Купи особено при тези цени на имотите. Да. Консултирате ли някой да си купи бункер? Още слава Богу, не сме имали такива, макар че виждаме в клиентите. Ама това не е шега. 1500% е нараснал интереса към изграждане на бункери у нас. Това възможно ли е? Ами, като е бил нулев. Точно така. От ниска база е възможен. Точно така, ако до сега никой не е строил бункери, а 100 човека построят ми, значи има ръст от 1500. Той един с края. Така е. Добре, и какво сега? По-скоро интересът е на по-ниско ниво. Сега снабдяваме с олио, с консерви, с йотли или не спомням какви други неща. Хората страхуват. Хората се плашат. Имота продължава да си им приоритетен, защото въпреки всичко, което се случва, голяма част от хората искат да, вътрешното им желание да продължат живота си по начина, по който върви. Нормално да продължат живота си. Появява се дете в семейството, трябва по-голямо жилище. Гледаме какви са лихвите по кредити, дали ще си вземе кредита. Гледаме какви са доходите. Страх ни е каква ще ни е сметката за ток, след като паде мораториума. Страх ни е какви ще са сметките за отопление. Сигурно някои ще се запасат и с бункери. Със сигурност пак виждаме леко покачване на интереса за къщи в по-отдалечени места. Видяхме ние пък една друга интересна тенденция. Ръст на търсенето от българи на апартаменти в другия край на Европа, в Испания, в Франция почнаха да се купуват хората с възможности. Колкото по-далече от Украина, вече има интерес към далече имоти. Да, има интерес към имоти. Хората с пари, тук последния месец минаха няколко такива сделки, някои допълниха с кредит от България, не стигащата им сума, за да купят в другия край. Така че ще има всякаква реакция. Хората ги е страх от война. Самата дума война ги кара да се страхуват. За съжаление, масовия българин. Винаги сме си говорили, пак с най-низките доходи в Европа, масовия българин дори няма, защото нали, сега започва да се говори това, че е важно да имаме някакъв кеш в такива времена, в които са масови българи, няма и кеш. Няма и възможност да се купи в Испания, най-вероятно няма да има възможност да си построи. Масовия американец има още по-малко кеш. Само да кажа, като е по-задлъжнял. Така е, задлъжността там е. Като задлъжнял сме, може би, най-низки в Европейския съюз, със сигурност. Мисля, че или Литва, последните справки гледах като задлъжнялост, може би са малко по-малко, но ние сме с една от най-низките. Значи, това пак е положително ли, господин Пенчев? Значи, това е народна психология на какво? На парите и на бизнеса и на българина. Кое дали е положително? Ами, че не сме толкова задлъжняли. Значи, първо, българина иска да си има собствен имот, да е негов и да не е задлъжнял. Да, това създава сигурност. Това е положително. Да не дължи пари на никому. Връща си борча веднага. Така. Положително. Но то сега в някаква степен е положително. А хора, които се въздържат от заеми, обикновено са по-непредприемчиви. Не може да си много предприемчив и да се въздържаш от заеми. Тъй, че хора, които са много пестеливи и предпазливи, пък не се развиват.
То зависи за какво се използва заема, защото заема всъщност е ни спестявания. Ако той се използва продуктивно, той може инвестиционно. Инвестиционно, да. Той може да доведе до една добра възвръщаемост. На Запад е по-страшен феномен, защото там имат наистина много развито търговско чувство, много ефтин кредит за това, което правят централните банки, и факт е, че има много спекула. Кризата 2007-2009 там беше потресаваща. Там действително хора почти без професии, без някаква сериозна работа, имаха по 2-3 апартамента, чисто спекулативно. Българина не е така при него. Той много цени, имота му е най-важният актив, иска, ако може да го притежава, доста по-разумен и по-малко спекула има. Проблема той е генерален и това са тези ниски лихви много дълго време направиха така, че реалната лихва е отрицателна. Инфлацията ти изяжда това, което взимаш примерно от депозита в банката и ти почваш да мислиш така, да инвестираш тия пари в сектори или в активи, които много не разбираш. Факт е, че ако успеш в тая криза в момента да запазиш покупателна сила, разумно инвестирайки в някакви активи, които запазват покупателна сила, за да не правим тук инвестиционни предложения и така нататък. Когато дойде кризата и изтрие стойност и така падна цените на някакви имоти или на хубави акции, на хубави компании, може да се окаже, че ти си бил много мъдър и влезеш да изкупиш страхотни активи много евтино. Кризата винаги е възможност. Проблемът е, че по-бедните хора, за съжаление в България ситуацията е такава, че дълго време ние не сме генерирали икономически растеж, нямат този капитал, нямат тези спестявания. Напротив, тук въпросът е действително на оцеляване. Те нямат и образование, не знаят. Нямат и финансово образование, съгласен съм. Инвестират хората. Самата конюнктура в Европа стана да, нали, това желание да е първи въглеродно неутрален континент в света, направи така, че ние сме и по-ударени. Най-скъпата цена се плаща също от нас, от българите, на зелената сделка, защото по-бедните плащат по-скъпо. На нас не идват мигрантските потоци, тук е войната близичко, тук са енергийните цени, които хвъркват, за да се покажем все пак, че сме един лоялен партньор, нали, на нашите партньори генерално. И тук трябва наистина политици с гръбнак и така визионерство, които да кажат не, националния интерес е преди всичко, не мислим първо за благоденствието и мира. Това е ключа, според мен. България first, Америка second. Всички останали second. Добре, така, към заключението на този разговор, господин Пенчев, вашия бранш, бизнеса, предприемачите, производителите, фабрикантите, те пред фалит ли са изправени? Как мислите? Какви са прогнози? Сега, април месец газа като поскъпне, предложението е за 60% на газ. На Булгаргаз, сега то може да, вероятно ще е много по-малко, няма да е 60%. Ма и половината да е, 30% да е нагоре, не е малко. Сега, има сектори, които наистина са ударени силно. И това са всички сектори с малък марш, са ударени силно. И то нормално, а в България много от предприемачите работят с малък марш. Това е нормално, ние сме нова икономика, продуктите ни са нови, ние не сме силен бранд по света, за да пробиеш някъде ти трябва да продаваш по-ефтино. Така че наистина българската индустрия е ударена повече от немската индустрия или от френската, италианската, но твърдението, че всички ще фалират, е пресилено. И не трябва да се връзваме на тези приказки, нали? Особено когато предприемачи почнат да хленчат, това малко неуместно. Ако на някой ще помага държавата в тези времена обществото, не трябва да е на предприемача и на бизнеси. Не трябва. На бизнеса единственият начин да му помагаш е да не го закачаш. Това е. Да не го облагаш, да не го тормозиш, да го дерегулираш. Това е което трябва да се прави, а не субсидии за всякакви субсидии за бизнеса. Това е много неправилна посока. Много неправилна посока. Всички субсидии за бизнеса всъщност са субсидии за тарикати. Да, за някой, който не може да оцелее сам. Това са много хубави. Той напротив, да, според мен, масата субсидии ги вземат не хора, които не могат да оцелеят. А хора, които добре ще си оцелеят, но още за гушо. Ако трябва да предоставят услуги. По-скоро те са добре свързани политически. Ние всички нюхаме това нещо и го знаем с инстинктите си, че това не е вследствие на някакви невероятни предприемачески умения, а вследствие на това, че са близо до властта. И един труд, който е така създаден, една стойност, която е създадена от всички нас като данъкоплатци, те я цоцат. Така, ама това не чака, това не чака. В трудните времена, откак има войни, Първата, Втората световна война, икономическата криза, намесата на държавата в личния живот на хората и в бизнеса става все по-голяма. И ние живеем точно в такова време. Държавата става все
по-важна в живота на всеки, включително и в... Да, но в същото време се оплакваме, когато не взима мерки държавата. Нали? Точно това искаме. Сега казваме, днеска е олиото, утре ще е месото, други ден ще са зеленчуците. Значи искаме да... Някой се оплаква. Аз не се оплаквам. Да. Аз предпочитам държавата въобще да не взима мерки. Но така е. Наистина хората очакват грижа от държавата и това е много погрешно. Да, всеки ден им говорите, кажете им, че е грешка. Сега бизнесмен, който е богат и както се казва, защото веднага ще ви кажа във Фейсбук, ма той се къпе в олио. Не, се къпете, вие сте богат. Нещото съм богат. Смятам, че и за бедните, и за богатите държавната помощ е като антибиотика. За кратко време може би ти става по-добре, но в дългосрочен план ставаш, ти отслабва имунната система. Последно изречение... Рецепта срещу обедняване. Истината е, че по-скоро всички трябва да се надяваме този конфликт да се разреши по-бързо. И ако той се разреши в рамките на до месец, най-вероятно последиците ще са доста по-леки и ще успеем по-бързо да се върнем към някакво нормално, към нормалността, която преди това бяхме свикнали. Така че по-скоро тук и политиците и всички, които могат да се намесят в големите сили в този процес, за да се стигне до някакво разрешаване на конфликта, би било най-доброто решение за нас. Иначе няма рецепта против обедняване. Просто трябва да сме разумни, да следим, да сме информирани и да реагираме спрямо ситуацията и спрямо това как се променя всичко. Сигурно, моята рецепта е нулева истерия. Да почне да се мисли разумно, рационално, да стане един нормален, хубав, здрав дебат в българското общество. Кои са големите рискове, как да излеземе устойчиво от тях, а не сега с заливане, така да сипваме бензин в пожара и да го разгаряме, като се правим, нали, на политически много, така, много изгодно да си популист в днешно време. Не, тук трябва вече много отговорно, много системно и дългосрочно, примерно в енергетиката, да си построим една енергийна сигурност, която да не зависим от прищевките, примерно на някакви диктатори тук в региона, да сме ходове напред, така като общество, икономически да направим една среда, в която да има икономически просперитет, доходите да растат от инвестиции, които са вътрешни и външни. Но за това нещо трябва защита на собствеността, предвидимост, политически процес, който е прозрачен и така. Това са базови неща, които ние, ако ги нямаме, само ще се чудим държавата какво точно да прави и кой да обере да видим. Добре, толкова са, да, изречение ли искате? Рецепта против обедняване, всеки да става все по-добър в занаята си. Това е единствената устойчива рецепта против обедняване. Ако човек е добър в занаята си, проблем няма. Ще страда, може би, от време на време, но няма да е задълго. Господа, благодаря ви за това, че бяхте в нашото студио. Тихомир Тошев, Кузман Илиев и Ивайло Пенчев. Благодаря ви. В този час, 15 минути преди 9, нов гост влиза в студиото. Георги Кадиев. Познавате господин Кадиев, може би като лидер на нормална държава, като финансист, като бивш депутат от левицата. Господин Кадиев, добро утро и добре дошли в нашото студио. Сега нека да започнем, ако искате, от актуалната и твърде интересна тема с това, че бяхте привлечен като свидетел по разпита в прокуратурата, като свидетел по твърденията на Бошков, Васил Бошков, бизнесмена Васил Бошков, че е изнудван. Каква е с едно изречение историята? Срещу такса спокойствие бившите управляващи се направили промени в закона за хазарта, който да облагодетелства бизнеса на Бошков, с едно изречение казано. Сега, достоверно ли е според вас това твърдение? Вярно ли е, че умишлено Васил Бошков години наред е облагодетелстван, така че да ощети държавата с много пари? 500 милиарда и повече лева. Моята роля е косвена. Аз съм вносител на законопроект 2014 година, който не е прият от тогавашното управляващо мнозинство. И месец по-късно госпожа Менда Стоянова, заедно с още двама други депутати, Емил Димитров и Диана Йорданова, внасят алтернативен законопроект. В този един месец, според Васил Бошков, се състоят разговорите, на които той отива при Борисов, казва, тук Кадиев е внесъл един законопроект, дай да видим какво ще направим. Борисов му казва, отиди при Менда Стоянова и така, така. Не знам дали е вярно това. Но, съдейки по законодателството, аз мога да съдя само по него и има съществена разлика между моя законопроект и законопроекта на госпожа Менда Стоянова. Нейния създава двусмислие, според мен. Създава възможност едва ли не хазартния оператор да си избира по кой член да се облага, от което Васил Бошков се възползва и в момента казва, ами аз си избрах този член, 5 години се облагах по него, 5 години комисията по хазарт одобряваше
декларациите ми, а в комисията по хазарт в управителния съвет има представител на НАП. Представител на ДАНС и всички останали. Ако те 5 години не са забелязали, че там се облагат погрешният член, значи нещо не е наред или с тях, или с закона. Ами той самия бивш финансов министър Горанов, самия той твърди, че не е разбрал. Той каза, аз така и не разбрах, че е бил по 5 години погрешният член, облагам Бошко. Аз не вярвам на тази теза. Според мен всички са разбрали, всички са знаели. Но в край на краищата това е работа на прокуратурата да го докаже. Аз мога да съдя единствено косвено по самото законодателство. Когато в моя законопроект пише хазартни игри, запетайка, организирани в игрални зали се облагат еди как си, по по-лек начин, е едно. Когато в законопроекта на госпожа Менда Стоянова думите организирани в игрални зали отпадат, неизвестно защо, Васил Бошков казва, ами лотарията е хазартна игра. Аз събирам такси от нея, ще ги облагам по облегчения начин. Ето тези четири думички, организирани в игрални зали, според мен, липсата им създаде двусмислието. Защо ги махнах? Ето на това трябва да отговори госпожа Стоянова. Да, тъй като Менда Стоянова в тази акция по неотложност от по-миналия четвъртък беше завъртяно и нейното име, всъщност тя е депутатът-вносител на този законопроект. Тя обаче няма ли депутатски имунитет? Тя каква вина има? Тя е само променила закона. Тя не е личност на облагодетелства Бошков. Нали, работата на депутатите е да са законотворци. Тя просто е променила закона. Да. И според думите на Васил Бошков, можем само него да цитираме, тя не се е облагодетелствала, но е извършила промяна в полза на някой друг, според неговите думи. И тук вече трябва да се докаже дали наистина някой се облагодетелства, в случая Владислав Горанов и Бойко Борисов. Смятате ли, господин Кадиев, че Владислав Горанов в крайна сметка умишлено е ощетил държавата с 500 милиона лева и повече от 500? Няма как да знам това нещо. Мога да седя единствено, пак казвам, по законодателството. То е лошо направено. Госпожа Менда Стоянова е опитен политик. Опитен председател беше към този момент вече на Комисия по бюджет и финанси. И аз не вярвам, че тези неща стават случайно. Но в край на краищата въпрос на доказване. С една дума, каква е оценката ви за антикорупционната политика на правителството на Кирил Петков? Няма хора над закона. Предстои да видим. Според мен е много рано, още за 100 дни. Не съм чувал сега да има. Големият тест пред тях ще бъде не дали ще разкрият корупцията на предните, защото ние предните си ги знаем какви са. Пък и не зависи много от тях, зависи от прокуратурата най-вече. Големият тест е дали самите те ще се корумпират. Поне до момента не съм чул такива неща. Нека да видим. Такмо обратното. Промяната казва, ето, отминаха 100 дни, в които показахме, че може да се работи без корупция, да, в тази, да, държава. Да, точно. До момента, да, не съм чул корупционни скандали, да, при тях. В момента, в който ги чуем, ако ги има, тогава ще съдим. Да. Сега Софийската градска прокуратура започва една много тромова процедура. Градската прокуратура моли Върховната касационна прокуратура да пита саудитско-арабските власти да помогнат да се изслуша онлайн Васил Бошков. Цялата сага, според вас, как ще приключи с Бошков? Според мен, условието, което той постави да бъде свален от червената бюлетина, наистина е неизпълнимо. Защото като дойде, тук го чакат 18 други обвинения. По-скоро, защото няма никаква... Да, от една страна, от друга страна няма никаква гаранция, че той ще изпълни това, което казва. А вие свалите ли го веднъж, после как да го качите пак на червена бюлетина за същото обвинение? Така че, ако той реши да се прибере с целия риск, както Навални се прибра в Русия, примерно, и в момента го осъдиха на 13 години затвор, може би ще има някаква развръзка. Аз по-скоро имам усещането, че... Но това е само усещане. Предните управляващи нямат интерес нито Васил Бошков, нито Цветан Василев да се върнат в България и правят всичко възможно, за да ги държат далеч. Истината е, че ако те си отворят устите до край, ако дават показания, вероятно ще кажат неща, които на много хора не са приятни. И в края на краищата е важно дали имате и някакви по-солидни доказателства, не просто думи. Аудио, видеозаписи. Предполагам, че всъщност
причината аз да излизам и да говоря за тези неща е защото никога не съм имал такъв тип разговори с Васил Божков. Всъщност виждал съм го един единствен път 2006 година като заместник министър, когато пак му вдигнахме данъка и пак имаше разправи и в крайна сметка стана и една от причините за моята оставка като заместник министър. Но има доста хора в България, които са взимали пари от него. И тези хора нямат никакъв интерес това да се връща. А вярна ли е тезата на бившите управляващи, че всъщност всичките събития в момента ги дирижира Божков в кабинета едва ли не? Бойко Рашков се впуска да прави акция по неотложност, слушайки Васил Божков. И това е въпрос към Бойко Рашков, но не мисля така. Не ми се струва така. Чувам какви ли не слухове, версии, включително и това, че арестът бил натиск върху Борисов, за кого да накара ГЕРБ да гласува по отношение на БНБ, което е голям проблем за настоящото правителство, защото има пълния потенциал да разцепи коалицията и да буквално да взриви кабинета. Но това са само слухове. Не знам. А този арест на Борисов, как го гледате? Като не въпрос дали, а кога ли? Народът, протестиращите през 2020 година, летните протести пред на Ларгото, това ли искаха? Да видят арестуван Борисов? За мен беше недобре свършена работа. Гледал съм арести на премиери и в други държави и нито един от тях не е излязъл след 24 часа. Когато правиш нещо такова, го правиш солидно и в крайна сметка го довеждаш до осъдителна присъда. Сега наистина го героизираха. Адвоката му каза, че бил икона и така нататък. И до известна степен го и бронираха, както се казва, срещу бъдещи арести. Защото тук нататък той винаги може да говори демокрацията, демокрацията. Това, за мен, пак казвам, беше най-добре свършена работа. Господин Кадиев, бяхте в студиото, когато имахме разговор тук с трима анализатори, най-вече по енергийни и икономически въпроси. Предлагам ви и да чуем и вашето мнение по тази тема. Енергетиката. Ето сега очаква се скоро да падне мораториум върху цената на тока. Какво ще стане? И въобще какво става с цените на енергоресурсите в България? Какво ще стане с цената на тока за битовите потребители е чисто политическо решение, защото тя се определя от един микс от различни производители. И ако дадете по-голяма тежест на енергията от АЕЦ Козлодуй, която е на цена 55 лева на мегават час, съответно цената може дори и да падне. Но това означава загуба за АЕЦ Козлодуй, защото иначе той би продал тази енергия на свободния пазар на 400 лева на мегават час. Примерно, такива са цените в момента. Големия проблем сега е първо цената на газа и дали изобщо ще има газ. Защото виждате, че Русия каза плащайте в рубли, Европа каза ние няма да плащаме в рубли. И ситуацията е кой ще мигне пръв. Ако няма руски газ, немският министър на икономиката беше в Катар да иска газ за Германия и Катар му каза, че техният газ е зает до 2026 година. Америка ще внесе 15 милиарда кубически метра тази година, което е около 10% от това, което Русия дава на Европа. И останалите 90% остават непокрити. Ето това е голям проблем. За България, тъй като индустрията е слабо газифицирана, това ще се отрази най-вече в бита, защото топлофикация София е около 40% от потреблението. Т.е. имате риск да нямате парно и да нямате топла вода. Няколко химически заводи, торови заводи, агрополихим, неохим, стъкварски заводи също ще бъдат засегнати. По отношение на електроенергията, аз съм учуден, че сегашното правителство все пак 100 дни минах. Не измисли нито една различна мярка от тази, която измисли служебното правителство. А има много мерки, които могат да се направят. Гледах плана на Полша, примерно, която е намалила акциз, която е намалила данък добавена стойност за електроенергията, която е дала по-ниски цени за първите 300 кВт от домакинското потребление. Има много мерки, които могат да се вземат. Имам усещането, че сме застопорили на едно място и чакаме хората да се оправят сами. Аз слушах наистина предния разговор. Единият от участниците каза, субсидиите са лошо нещо, всеки да се оправя сам.
хубаво, ама има хора, които не могат да се оправят сами. Не всички могат да са бизнесмени, не всички могат да са предприемчиви. Има хора, на които наистина трябва да се помага. Добре, но как да вървим тогава по ръба на бръснача, така, че да осъждаме Путин, така, че да налагаме санкции, обаче така, че да не казваме лицемерие, че позицията имаме санкция, ама ако обичате, дайте ни руска газ и ако може да не е с рубли, защото пък ние не искаме с рубли. Ма продавача казва с рубли ще. Европа е лицемерна. Трябва да си го признаем. Всеки ден в руската икономика влизат 800 милиона евро платени за руска газ и руски петрол. И с тези 800 милиона евро Русия съвсем спокойно може да финансира войната, независимо, че резервите на Централната банка бяха спрени. Единственият начин да има сериозни санкции срещу Русия е да се спре, да се спре покупката на газ и петрол и въглища от Русия, което обаче си има цена. И цената трябва да я плати Европейския съюз, при което Европейския съюз и най-вече Германия казва, ние не можем да осигурим социалните услуги, които се предполага от нас, ако нямаме руски газ и петрол, поради което продължаваме да купуваме. Така че това е лицемерие, да. А разумно ли е не България, а Еврокомисията да спазари, така да се каже, да води преговори за... с Газпром? По принцип да, защото тогава Еврокомисията ще бъде най-големия купувач на газ в света. Съответно ще може да иска по-големи отстъпки. Има два проблема. Единият е дали Газпром ще иска. Газпром има интерес, разделя и владей, да води преговори с различни държави, по-приятелски настроени по един начин, неприятелски по друг. Вторият проблем е, има държави, които вече сключиха договори. Унгария сключи 10 годишен договор януари месец. За 10 години напред. Какво става с техния газ? Той ще бъде на същата цена, на която го договори Европейския съюз, или ще се карат на по-ниската цена, която са договорили. Така че това са дълги, за съжаление, в енергетиката няма решения, които се взимат от днес за утре. Едно от решенията на Европейската комисия да спести газ е да намали термостатите с 1 градус на парното, което ще спести, по техните думи, 8% от потреблението на газ в Европа. И то по тая логика може да ги намалим с 5 градуса и 40% да намалим. Само че ще стоим на студено. Нали? Това е, всяко нещо си има цена. Изграждането на примерно Германия започва да строи 3 терминала за втечнен газ, само че ще бъдат открити чак 2027. Това са дългосрочни процедури. Ние нямаме България. Аз слушам министъра на финансите, който казва, ние спираме преговори с Газпром, ще намерим от другаде. Истината е, че според мен няма откъде да намерим другаде. Тези 2 милиарда и половина кубически метра, които в момента получаваме от Русия, от Катар не можем да ги намерим, защото Катар няма. Алжир и Египет по-скоро ще дават на Италия и в другите части, тъй като са по-големи и по-стратегически важни за тях. И е напълно вероятно, ако Европейската комисия не се договори с Газпром, да останем без газ. И трябва да се готвим и за това нещо. Последна тема ви предлагам на вашето внимание, господин Кадиев. Голяма битка, и то по-скоро политическа, за това кой ще е управителя на БНБ. Какво се случва с двамата кандидати, Каримански, Гюров? Абстрахирайки се от качеството на двамата, тъй като аз единия дори не го и познавам, пък и не съм човек, който може да съди за лични качества на банкери. Сами аз не съм банкер. За мен двама кандидати на управляващата коалиция е изключително лош вариант, защото всъщност ще даде възможност на опозицията в лицето на ГЕРБ и Възраждане да изберат на къде да се наклонят везните. Най-правилното поведение според мен е или да се оттеглят и двамата кандидати и да започне нова процедура, или да се гласува и против двамата кандидати и пак да започне нова процедура. И коалицията да седне и да се разбере кого подкрепя. Защото те, ако не могат да се разберат за БНБ, а пък са тръгнали да арестуват Борисов, някакси... Първо управете малките неща, пък тогава се хванете с големите. Смятате, че цялата бъдеща криза с управителя на БНБ може да направи разломи в коалицията и то... Естествено. И то фатални, тежки. Значи сега в момента ситуацията стои така. Кандидата на ИТН, ако получи подкрепа на ДПС и на ГЕРБ, ще има 118 гласа. Кандидата на ПП с подкрепа на ДБ и на БСП ще има 109 гласа. И Възраждане ще реши кой да е пред кой. Което? Да прави. И Възраждане обявиха позиция. Казаха то, който каже, че е против еврото.
Ето никой няма да каже, т.е. така, да. Няма така. Тоест Възраждане няма да наклони в такъв случай. И тук започват едни, кой ще стои в зала, ще обаче, има ли... Обаче вчера Виктория Василева от Има такъв народ в нашото студио каза, че ние не приемаме с удоволствие подкрепата. Не възразяваме, ако ДПС и ГЕРБ дадат подкрепа. Не, взима се, нали, взима се, как се казва, непоискана подкрепа, се взима. И каква е тази управляваща коалиция, в която едните се бият с другите, а пък опозицията им определя кой е победител? За мен това не е управляваща коалиция. Има много центробежни сили в коалицията и вече е работа на политолог да решава. Но избора на БНБ за мен може да бъде абсолютно ключов за разбиването на коалицията. И пак казвам, най-малките щети, които аз виждам, е при оттегляне и на двамата кандидати. При победа на единия или другия кандидат, независимо кой, ще има някакъв разлом. Добре, чухме интересно предложение, индиректно предложение на Георги Кадиев. Оттеглете и двамата кандидати да почва процедурата от начало. Благодаря ви, господин Кадиев. Беше интересен разговор. Влиза министъра на образованието. Академик Николай Денков, министър на образованието и науката в студиото на Българската национална телевизия. Господин министър, добро утро и добре дошли при нас. С отпадането на извънредната епидемична обстановка от 1 април, съвсем скоро идната седмица, какво се променя и за сферата на образованието? Там какво отпада, какво се променя, какви мерки се отменят? С сегашното решение отпадат практически всички мерки. Това означава също така и, че учениците трябва да се върнат изцяло в клас, освен тези, които подадат молба за индивидуално обучение. Така че очакваме да стартираме нормалния учебен процес, както би трябвало да бъде без пандемия. Тоест, тестване на ученици, носене на маски, всичко отпада от 1 април. За момента информацията е такава. Очакваме все пак Министерството на здравеопазването да си довърши разговора с експертите. Ако те въведат някакви допълнителни мерки, това ще се случи през ваканцията. Ще има време за реакция, но за момента всичко отпада. Да. Към края на пандемията, вашето министерство, вашето ведомство, господин министър, направи ли всъщност равносметка? Направихте ли? Какви ще ти понесе образованието? Най-лошото на щетите е, че с натрупване, това, което ще видим на края на тази година, е резултат от всичко, което се случи предните години. За нас беше ключово да минем през последната вълна максимално меко. И това се случи. Променихме организацията, както знаете. Изобщо не затваряхме цялата държава. Единствено само между двата срока дадохме няколко дни почивка на учениците и учителите. Така че мисля, че случая по-добре не можеше да мине при всичките тези трудности, които имахме с пандемията. Графиците по учебния процес промениха ли се? Няма нужда. Запазваме ги. Ще използваме в края на годината тези две седмици до 30 юни за занимания с децата, но няма нужда да променяме нищо в момента. Да. В момента върху какво така са съсредоточени усилията ви, след като от 1 април вече тръгнат учениците съвсем нормално на училище? Както знаете, с приемането на бюджета бяха повишени средствата за образование и наука с около 550 милиона лева. Имахме доста работа. Първо да договорим точно за какво ще бъдат използвани и второ за да подготвим националните програми, с които тези средства да тръгнат към учениците и учителите. Миналата седмица качихме 21 програми в областта на образованието. Там е и програмата за изкуствата и спорта за 90 милиона лева. Така че тази част, която е свързана с използването на финансите, вече е опакована, така да се каже. Всички могат да я видят. И от следващия месец тези средства вече ще тръгнат към училищата. Също така в областта на науката няколко национални програми подготвихме. Млади учени, постдокторанти за публикационната активност, програма Българистика. Това са все
документи, които са важни, защото без тях средствата не могат да почнат да се използват по предназначение. Да, понеже вече очевидно работите по проекти, свързани с бюджета, с финансирането на тези образователни проекти. Имате ли притеснение, че този бюджет в крайна сметка ще се превърне в военен, че трябва да се прекрои, или това са си твърдо пари за образованието? Това са парите за образованието, те няма да се променят. Разбира се, правим разчет какви средства допълнително ще ни трябват за приемане на украинските деца. Страшно много зависи от това как ще се развие войната, дали ще има съществено увеличаване на броя на децата. Ако останем горе-долу на това ниво, което имаме в момента, прекрояване на бюджета в нашата сфера няма да има нужда. Но ако се затегне месеци наред, което също е възможно, ако се увеличи броя на децата, тогава вече може да се наложи актуализиране. Но това ще върви с актуализацията. Кои бяха първоначалните проблеми, академик Денков, с приобщаването на украински ученици в нашата система? Ние реагирахме сравнително бързо с готови декларации да подадат молба за включване. На сайта имахме обяснение как да стане това. Основното препятствие се оказа имунизационния календар в Украина, който е различен от нашия. Затова с Министерството на здравеопазването се разбрахме, че децата ще влизат в училище само след като са получили необходимите ваксини, тъй като полиомиелит, морбили, това са си опасни болести, не може да ги позволим в нашето училище. Но ето, към днешна дата вече имаме близо 100 деца, които са записани. Имаме 365 молби към петък миналата седмица, тази седмица, които са подадени за записване на децата в училище. Процесът започна. Проблемът, разбира се, е, че тези хора още не са решили какво искат да направят. Тяхната мечта е да се върнат обратно, да си възстановят живота. Така че тепърва ще се развива този процес. Ние сме готови за хиляди деца, които искат да се включат в нашата образователна система. На този етап, как го пресмятате, 100 реално учат и още 365, т.е. близо 500 деца могат да се включат в българското училище, в българския клас. Не могат. Тези са подали молба, 365, и от тях 97 или 98 вече са записани. Да. Докато ние сме готови, в зависимост от това как организираме нещата, десетки хиляди деца, до 63 хиляди даже мисля, че стигнахме, като възможност да ги включим, но това разбира се ще иска допълнителна организация. Да. Един любопитен детайл по тази украинска тема е, че разбира се, нуждата от общуване кара много от украинските бежанци да учат български. Има много интерес към българските курсове. Имате ли такава статистика? Наистина ли искат да учат усилено, ударно български език? Разбира се, не всички, но тези, които искат да се установят тук, задължително започват курсове по български. Тези, които са в училище, те имат занимания с учителите. Има и съботно-неделни курсове, които се дават от извън учебния процес, от деца, които не са включени в училищната система. Така че и двата процеса вървят. Ние осигурихме книжки за бежанци, подготвени предварително. За щастие имаше готови, така че да могат да учат на А1, А2, Б1, съответните нива. Така че има готовност и в това отношение. Имаме средства за учители, които да преподават. Но разбира се, трябва самите украинци да видят как ще си подредят живота. Да. Голяма несигурност и големи очаквания, но възможност наистина вашето министерство да бъде подготвено предварително. Добре, господин министър, с края на пандемията сроковете си остават. Има си матури тази година, има си ваканциите остават. Дай и баловете, вероятно, ще си бъдат нормални, защото в предишни години заради пандемията нямаше и балове. Ние имаме известна промяна в начина, по който ще провеждаме изпита, така че има известна несигурност, но промяната е за добро. Изпита тази година ще бъде повече насочен към мислене, към възпроизвеждане на мисъл, а не просто на повтаряне на някакви заучени знания. Така че има известна доза притеснения сред абитуриентите, но пак казвам, тези промени са за добро. Ако искаме да променим системата, трябва да променим и изпитите. Да, говорите за матурата за 12-класниците по български език и литература. Първите коментари са, че тя е по-трудна от предишните до сега. И всъщност много по-трудно ще се изкарва тройка, защото прага е вдигнат за три. Прага е вдигнат.
но по-трудна ще бъде за тези, които са свикнали просто да възпроизвеждат каквото са им казали. За тези, които мислят, които се опитват да се съобразяват, всъщност може да се окаже и по-лесна, защото акцента е върху свободните отговори. Ако ти си свикнал да се изразяваш, да мислиш, всъщност ще бъде по-лесна. Да. Силен старт и на една вечна тема. Реформата във висшето образование дълги години и вашите предшественици говориха за това, но така намирате сили в момента да задвижите един стар въпрос. Висшето образование и реформата там. Смятате ли, че наистина този път усилията за промяна ще бъдат доведени до край? Има ли такава мисъл между политиката, между професионалното ръководство и най-вече в сферата на науката? Университетите какво казват? Да, първо да почнем от там, че аз съм и професор в Софийския университет и промените, които предлагаме, могам доста добре да си представя до какви последствия биха довели. Това преструктуриране, около което много се зашумява в пресата, не е най-важната част от това, което правим. Изключително важни са промените, по които работим в момента и доста сме напреднали с промените в оценяването на преподавателите, също и на висшите училища, атестацията и акредитацията, като са официалните термини. Ако въведем това, по което работим, за това ни трябва още максимум половин година, то от новата академична година нещата ще изглеждат по друг начин. Ще се види веднага кой е по-добър, кой е по-слаб, къде точно са слабостите и какво трябва да се преодолее. Сега, за съжаление, заради проблеми в тези системи за оценки, всички изглеждат еднакво добре. Истината е, че някои са добре, други не са и това нещо ще стане много ясно, ако въведем тези системи. Всъщност има поне за момента голяма подкрепа за тази промяна в оценяването. Има съпротива около преструктурирането, около обединяването на висшите училища, но това, което се вижда в медиите, не е цялата истина. Аз говоря с много ректори, обикалям и страната и всъщност и тази идея има доста голяма подкрепа. Тя съпротивата къде е? На малките университети или на големите? Кои се бунтуват? Ами, по-скоро притеснени са тези, които ги дадохме като пример. Аз навсякъде казвах, ето, например, това може да се направи, друго може да се направи, но аз съм им дал свобода в момента. Направихме една работна група, на която им казах, добре, разберете се вие по какъв начин може да се комбинирате, така че да бъде най-ефективно за вас, но няма начин вие да останете малки дългосрочно, защото вие имате проблеми вече, че сте малки. Тези проблеми са свързани с това, че почти всички малки висши училища, за да компенсират това, че са малки, бюджета не им стига, почват да си привличат неприсъщи обучения. Примерно, да кажем, Минно-геоложкия университет, да, отворил биотехнология. Какво е място на биотехнологията в Минно-геоложкия университет? Или лесотехнически отворил стопански факултет. Защо трябва да има стопански факултет в един лесотехнически университет? Всеки, който разбира малко от този тип тематики, разбира, че това са добавени обучение, за да може да се привлекат повече студенти, но така не може да гарантираме качеството. Не, то е разбираемо, е и бунта, недоволството пък и на ректорите е разбираемо, защото, нали, когато говорите, примерно, лесотехническия да се събере с минно-геоложкия и химически, технологически, да, и той да влезе там, нали, това буди някакво, може би, съмнение в ректорите. Но, примерно, софийския, ако се събере с техническия, това вече не е ли много крупна промяна? Коренно различни университети. Инженери с хуманитаристи. Такива промени всъщност са правени много. Аз обичам да давам примера с Франция, където във всеки един град те събраха точно различните типове университети. Аз предпочитам това обединение на регионален принцип, защото позволява на ръководствата да работят много по-добре едни с други. Това, което е важно да се каже, е, че говорим за обединения на университети, които запазват автономията по отношение на това, по което обучават. Ако вие сте, примерно, Софийския университет, вие си запазвате на 100% обучението, което имате, но се търси общо ръководство, което да има обща програма за действие. По отношение на Софийския технически университет, това са решения, които самите ръководства трябва да вземат, ако искат да го направят. Но пак казвам, всичко това се прави с запазване на автономията на висшите училища, за да не бъде застрашено тяхното специфично обучение. Но за малките висши училища, ако нищо не се направи, с това намаляване на броя на кандидат-студентите, с тези демографски проблеми,
те самите дългосрочно нямат устойчивост. И към това, господин министър, да добавим и качеството на обучение, което в крайна сметка трябва да мотивира не само университета, младежите и въобще цялата система на образование. И всъщност, кой е единственият ключ към качеството? Реализацията. Ако бълвате кадри, които утре не могат да си намерят работа, за какво ги бълвате университет? Това е част от... Да, едно от измеренията на качеството е реализацията, но аз бих тръгнал преди това. Качеството се определя от качеството на преподавателите. Затова тези промени в системата за оценяване, те са ключови. Значи оценка и за преподавателя. Точно така. Това е, което в момента не работи. Всички изглеждат, че са много добре. А ние знаем отвътре, които работим в тази система, че не е така. Едни са добри, други не са. Да. Помогна ли ви с нещо тази, мисля, че на ГЕРБ в края на мандата си разработиха такава карта за образованието? Помогна ли ви с нещо тази карта? Ми не я разработиха те, напротив, ние си я разработихме по време на служебното правителство. Аз министър Вълчев говореше за тази карта. Той говореше за нея, но я беше спрял. Така че тя беше стопирана по време на служебното правителство. Аз казах, не, тази карта действително ни трябва. Довършихме я, публикувахме я миналата година. Тази година ще я допълним с икономическите аспекти. Така че тази карта е изключително ценна и важна, защото благодарение на нея ние знаем къде липсва висше образование, къде има излишък на висше образование. И това нещо ще го използваме активно за управяне на приема. Там, където липсва, да можем да допълним висше образование. Там, където има излишък, можем да понамалим приема, така че да балансираме системата. Да. Получи се един такъв въпрос, когато за бюджета говорихте. Едно неприятно сравнение. Защо заплатата на един учител е по-висок от тази на доцент или на професор в университета? Тоест, нарастването на доходите като приоритет, естествено, за системата. От друга страна, обаче, липса на справедливост, да не се карат, противопоставят гилдиите. Така изглежда отстрани, но когато човек погледна по-дълбоко вътре, вижда, че ние имаме недостиг на учители, ние имаме нужда да вкараме нови хора в системата на училищното, предучилищното образование. Там има дефицит и ни трябва високо качество. Но ние нямаме дефицит на професори и доценти. Има голяма разлика в това отношение. Системата на висшето образование може и трябва да се оптимизира. Ето, примерно, обединението е един от примерите в това отношение, защото има преподаватели, които могат да бъдат използвани общо. Говоря не за специализираните преподаватели, а по общите. Математика, физика, които много често могат да бъдат използвани в няколко от малките висши училища едновременно и така да се търси по-високо качество. Защо в крайна сметка, господин министър, беше бойкотирана идеята за по-рано започване на учебната година? Родителите ли не са съгласни? Директорите ли не бяха съгласни? Не, тя не е бойкотирана. Аз всъщност отворих темата. Темата ще продължи да се обсъжда. Е дадено до следващата година чак. Т.е. тази, която идваше, си започна на 15 септември. Точно така, но всяка една такава промяна, тя си изисква време за подготовка. Това, което не се разбира отстрани, че за да почне учебната година на 15 септември, учителите са в училище при сегашния начин на работа, около 25 август, около 1 септември, трябва време за подготовка. За да може да стартираме по-рано, ние трябва да сме подготвили организацията така, че вместо 15-20 дни по-рано, учителите да могат да влезат 5-10 дни по-рано и пак да се подготвят за учебната година. Това нещо ще бъде възможно. Ние въведохме една нова система преди 2 месеца. През месец февруари всъщност влезе в действие, която е електронна система, която облекчава много процесите, подготовката на новата учебна година. Така че за следващата учебна година въпросът си стои с пълна сила. Не говоря за 2022, готова, говоря за 2023. И коя дата предлагате за дискусия? Ние предлагаме 7 септември, така че да могат да влезат учителите към 1 септември в училище, на 7 септември да са готови, да открият учебната година. Много е важно да се каже, че тези допълнителни дни, те ни трябват най-вече за да дадем по-добър ритъм на ваканциите вътре в учебната година. Ние имаме примерно един ден междусрочна ваканция. Това е напълно недостатъчно. Децата са уморени, учителите са уморени. Там трябва да има една седмица. Но за да имаме тези дни, ние трябва да ги вземем от някъде. Много е важно да се каже също така, че ние не можем да оптимизираме. Ние започнахме този процес, да оптимизираме учебните програми, да махнем излишния материал, да ги направим по-практични. Но ние, ако не знаем точно колко е учебната година,
Няма как да направим учебната програма. Всичко трябва да върви успоредно. Тоест тази идея за по-рано започване на учебната година не натоварва учебния план, а е за сметка на ваканциите. Ще започнат по-рано, но и ще почиват там, където има нужда ритъм от ваканция да има. Да. Ние в момента търсим, особено за малките класове, където се оказа, че нашите ученици учат много по-кратко, отколкото техните връстници. Една седмица, която да използваме за ваканции, и две седмици, които са в края на учебната година, които да използваме за много по-разчупено обучение. Това са обученията, в които могат да излезат сред природата, могат да им показват по човек и общество или по природа, да могат да им показват какви са дърветата, да могат да играят заедно. Тоест да разчупим този начин на обучение. Седиш в начина и на теб ти казват какво да правиш. Малко по-големите ученици да готвят проекти, да могат да влезат в дискусия помежду си. Тези функционални умения, които казваме, че трябва да се развиват, за тях трябва време. Трябва време за упражненията и това време, което искаме, то не ни трябва за да преподаваме повече материал, то ни трябва за да упражняваме по-добре учениците, да можем да развиваме тези умения, които за сега те няма кога да ги развиваме. Добре, равносметката на министъра на образованието 100 дни след началото на този кабинет. Какво? Трудни условия, край на пандемията, но усилията продължават. Не сме се отказали от нищо, което смятаме за важно. Аз мога да кажа поне няколко неща, които са важни като резултати. Освен програмите, които споменах, работим по промените в законите много усилено. Закона за деполитизацията мина на първо четене в пленарна зала. В момента уточняваме текстовете. Много е важно. За хората от системата тази деполитизация е... т.е. политизацията е проблем, който трябва да бъде решен. В момента се оформя консенсус между всички политически сили. Аз се надявам накрая да има пълна подкрепа. Работим и по промени в закона за висше образование, за академичния състав. Така че всичко, което е важно, в момента го развиваме. Благодаря ви, господин министър. Академик Николай Денков в студиото на нашата телевизия. И отново сме на политически теми. Председателя на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова влиза в нашето студио. Здравейте, госпожо Атанасова. Добро утро. Обявихте курс към предсрочни избори. Ще имате ли енергията обаче за провеждането на такъв курс и за стигането на предсрочни избори? Това ли е пътя пред опозицията? Избори тази година? Категорично да. А това решение не е от вчера. Това решение е на нашия национален форум, който проведохме преди повече от седмица. Не е свързано и с последните събития. Това е оценка за 100-те дни на правителството, а за някои от министрите и за година от тяхното управление. Например, преждеговорившия министър управлява това министерство вече година. Да не забравяме, че той беше част от служебните кабинети на Румен Радев, както част от служебните кабинети бяха и Бойко Рашков, Асен Василев и Кирил Петков. Тоест, 100 дни толеранс, ако може изобщо да се дадат на някого, то е на министрите, които за първи път влизат и в политиката, и в своята сфера на влияние, бих казала, защото политика в министерствата очевидно има, но тя е насочена единствено и само срещу опозицията, срещу демокрацията и срещу законоустановените норми в страната. И ако имаме някакъв контекст, ясно изразен, в който да кажем, че това правителство е наложително да му се искат вотове на недоверие, да се стремим към предсрочни избори, с едно изречение мога да обобща, защото първо, те не само счупиха държавата, те не знаят как функционират институциите, не разбират какво е то държавно управление. И веднага могат да се обоснова. По отношение на икономиката, по отношение на финансите,
по отношение на външната политика, по отношение на цялостната визия и стратегия за развитие на държавата. Кръгла нула, да не кажа две нули, защото ще прозвучи и доста грубо сутрин в ефир. Вижте, това, което в последните месеци, близо година наблюдаваме, е точно това. Рушение на държавността. Ако започнем с последните събития, така наречените арести, които са едни изключително тежки закононарушения на българската конституция и на цялото българско законодателство, можем да кажем, че не само Кирил Петков не разбира какво е българска конституция, освен че не я спазва, но и част от министрите в този кабинет също. Защото безспорно е едно. Задържанията на Борисов, Арнаудова и Горанов са абсолютна и категорична полицейщина и политическа репресия. Съдът миналата седмица остави без разглеждане исканията по протоколите, тъй като уважи мнението на българската прокуратура, че нито има неотложност, нито има основания за това задържане. Още повече, че това задържане е извършено и всички процесуално-следствени действия от некомпетентни органи. Разбира се, госпожо Атанасова, че вие ще критикувате по възможно най-остър начин, както го наричате, така нареченото задържане. Сега, то обаче има задачата, ако е имало такава задача, и да сплоти управляващите. Тази закана, която казвате предсрочни избори, имат задача пък да сплотят избирателите на ГЕРБ, да кажем. Но могат ли тези усилия да ви бъдат напразни? Да бъдат изведнъж тези усилия да не се окажат в услуга на сплотяване на четворната коалиция, а не на ГЕРБ? Първо, няма как да се съглася с вас, че наричам просто това така нареченото задържане е единствено и само с политическа цел. Защото категорично ясно е, че това е незаконно задържане, извършено от некомпетентен орган на база на несъбрани доказателства. Пак повтарям, Бойко Рашков е министър вече една година. Всички служби са подчинени не само на него, но и на министър-председателя Кирил Петков. И да се извърши едно такова тежко нарушение, не само процесуално, но и тежко нарушение на закона, на вас как ви изглежда? Начин да се сплотява опозицията или управлението, или пълна липса на каквото и да е доказателство? Ама какво непоследователно е направил Бойко Рашков спрямо ГЕРБ? Че аз не чувам той нещо да, в момента да си е променил мнението на 180 градуса. Не го е променил. Той каза, аз ще бъда заплахата до края на моя мандат на ГЕРБ. И той ви е заплаха наистина. Господин Любенов, той твърдеше, че е заплаха и когато говореше, че някой някъде е изяден. И когато говореше, че хиляди са подслушвани. И когато говореше, че се носят милиони с сакове, турби, чували и така нататък. И какво? Стана ясно на българското общество, че всичко от това, което Бойко Рашков говореше, включително и от парламентарната трибуна, да не говорим по време и след предизборната кампания, е просто една голяма лъжа. Сега това е същото. А Бойко Рашков не е заплаха за никого, да ви кажа честно. Защото аз останам с впечатлението, че той очевидно не разбира, че е заплаха единствено за неговото собствено правителство. За опозицията каква заплаха е Бойко Рашков? Каква точно? Имате ли притеснение все пак, че постоянно, и включително и от думите на министър Бойко Рашков, ГЕРБ се асоциира с измами, злоупотреби, нарушения? Тоест, това е едно трайно внушение, което тежи върху вас. Да, благодаря, че казахте трайно внушение, защото... всяка една асоциация за престъпление с Борисов. Имате ли проблем, че може да не свърши проблема с ареста? Ако има нов арест? Ако разследванията продължат срещу ГЕРБ? Аз всичко очаквам от тези хора, защото те, щом първо не зачитат категорично Конституцията, нали? Това и Конституционния съд отсъди, че настоящия временно изпълняваш длъжността премиер, не знае какво е Конституция и има ли почва у нас.
На второ място, категорично не зачитат правовия ред в държавата. Но знаете ли, това не е чак такъв проблем като че ли. По-големия проблем е, че хора, които са се обявявали, че са флагмани на правовата държава, на законовия ред, сега мълчат вече повече от седмица. Аз не мога наистина да си представя как лидери на партии, които са системни партии, които уж, казвам уж и дебело го подчертавам, са гарант за законността в тази държава, това го казвам с усмивка, са потънали в мълчание. Ми то изглежда като мълчанието на агнетата. Извинявайте, но това е безобразие. Не може в правова държава да се нарушава законността и правовия ред с нелегитимни средства от некомпетентни органи. Оттам нататък, дали това влияе положително или отрицателно на опозицията или на управляващите? Ама има ли една сфера, в която управляващите с нещо са се справили? И да, сигурно нещо такова гръмко им е нужно, за да покажат, че все още ги има и се наричат управляващи. Хората, българските граждани, отдавна усещат и по джоба си, и по сметките си, и по цената на олиото, и на хляба това управление. Знаете ли, днес Държавната комисия по стоковите борси и тържища каква цена на олиото е обявила за средна за страната? Комисия, подчинена на Корнелия Нинова, има едно табло на Министерство на економиката, където текат данните ежедневно за размера на тези цени. 5 лева и 5 стотинки. Средна цена. Аз помня, че госпожа Нинова във вашето студио с пролетарски плам казваше 2 лева е цената на олиото, всичко отгоре е спекула. И сега днес, в 8 часа, 5 лева и 5 стотинки е цената на 1 литър пластмасова бутилка олио. Та госпожа Корнелия Нинова ли е спекулантът в държавата, че е обявила с 3 лева по-висока цена на сайта на собствената си комисия, подчинена на нея като министър. Да ви върна към усилията, с които започна нашия разговор, да предизвикате избори. Най-малкото да предизвикате дестабилизация на коалицията, ето на стотния ден след като тя управлява. Смятате ли, госпожо Атанасова, в крайна сметка, че хората ви вярват? Смятате ли, че ви вярват на вас? Искате ли да ви дам пример и да ви питам, сбъдна ли се това политическо пророчество, че всеки ден извън властта на ГЕРБ е убийството на ГЕРБ, извън властта? Сбъдва ли се това пророчество или не? На митинга ви там, срещу ареста на митинга, не съм броил колко хора имахте, има няколко стотин. 200, 300 човека, няма значение. Нашествието за Украина имаше 10 000. Тоест, народа на какво вярва? Първо да се върнем малко назад във времето. ГЕРБ не за първи път е в опозиция. И след като и преди е била в опозиция, многократно е показвала, че е в кондиция и че е готова за избори. Казвам многократно, защото само на последните избори, то не знам дали нямат пряка връзка с машинното гласуване, според мен имат, резултатът е различен. Но на какво вярват хората ли? Да, хората имаха надежди, че нещо по-добро предстои. Само че, ако сега, миналата седмица, мисля, че излезе едно социологическо изследване, и то точно по повод на предаване във вашата телевизия за референдум, хората са изчерпали своят вот на доверие, който бяха дали на тази четворна коалиция уж на промяната. Кое е промяна? Живеем по-добре ли? Строи ли се? Има растеж, няма инфлация, цените на ток, газ, вода са по-ниски или имаме стабилна външна политика. Знаете ли защо беше подкрепата толкова силно обществена за Украина? Изразена спонтанно. Защото правителството не може да вземе адекватно решение по отношение на Украина, например. Наложи се опозицията 3 дни да иска в парламента декларация за санкциите срещу Руската федерация. След 3 дни, в крайна сметка, беше взето решение за такава декларация, и то при условие, че БСП
не гласува санкциите. Това стабилна управляваща коалиция ли е според вас? Или че имат двама кандидати за БНБ? Това стабилност в управляващата коалиция ли е според вас? По този повод, вие кой ще подкрепите? Знаете ли, най-странното беше, че в петък получих писма и от двамата председатели на парламентарни групи, на ПП и на ИТН, с които канят на среща нашата парламентарна група. Казвам го с усмивка, защото преди не много време от парламентарната трибуна твърдяха, че сме мафия, че сме мутри, че с терористи не преговарят и всякакви други такива слогани, които единствено и само могат да вдигнат някакво обществено настроение, но не носят реална полза нито за нас, нито за тях. Та, с задоволство виждам, че са ни изпратили покана. Очевидно има някаква промяна в тяхното разбиране, нашата парламентарна група, каква е точно. Аз първо да кажа, че в момента господин Радев, настоящ гуверньор на БНБ, е човек с изключително високи професионални и експертни качества. Човек с огромно одобрение навсякъде, на международното поле на финансите. И летвата е толкова висока, че не виждам как и двете кандидатури биха я прескочили. И до тук ще спра, защото все пак има все още седмица. Ние трябва да поговорим в формата на нашата парламентарна ще група. Ще приемете поканите на другите парламентарни групи? По-скоро не. Няма да приемете? По-скоро не, защото и двамата кандидати са ни добре известни. Те са част от това управляващо мнозинство. Вече 100 дни, господин Каримански и повече пребивават в българския парламент. Аз не съм с впечатлението и убеждението, че те имат необходимата експертиза. С една дума, госпожо Атанасова, групата на ГЕРБ ще гласува против Каримански и против Гюров. По-скоро да. Това е решението ви. Тази сутрин Георги Кадиев допусна хипотеза и двамата да се оттеглят и да започнат от начало. Да правят каквото желаят. Това е въпрос на тяхната коалиция. Аз го съотнесах към вашия въпрос дали коалицията е стабилна. Не, тя не е стабилна. Не е стабилна, готови ли са ГЕРБ да вземат мястото на партньора, който вие смятате, че е най-нестабилен? Има ли някакви такива условия? Госпожа Нинова реагира. Като толкова критикувате, защо драпате до властта? Що искате господин да влезете Любенов, в властта? То няма стабилен. Няма до кого да застане човек. Госпожа Нинова, нали? Ако приемем, че те стоят най-встрани от тази коалиция... Това не е пример за коректност. В този смисъл няма нужда да я цитирате, защото от самото начало аз казах, че тази коалиция е един политически Франкенщайн. И всеки ден това се доказва. Вие как разбирате по друг начин част от правителството да бъде на протест или митинг в подкрепа на Украйна с плакат срещу госпожа Нинова? Всички го видяхме. Не ми е удобно в ефир да казвам какво пишеше на него. И някой да твърди, че това правителство е стабилно. Ние ничие място не желаем да заемаме. Ние сме демонстрирали нашето разбиране за евроатлантическа позиция и европейска такава, която трайно подкрепяме. Затова подкрепихме декларацията, затова казваме няколко пъти, че ние сме за много по-сериозни мерки в подкрепа на Украйна. Нашият лидер само ден преди задържането се срещна във видеоконферентен разговор с бившия президент на Украйна Порошенко. Предходния ден прие украинския посланник. Миналата седмица бяха в нашата централа на посещение общински съветници от Киев. Това са все знаци, които не могат да бъдат незабелязани. С кого вие виждате, че ние може да си партнираме в някоя партия от тази коалиция, които нямат единно мнение по нито един въпрос? На Христо Иванов удобно ли му е да бъде в коалиция с БСП, които са срещу санкциите срещу Руската федерация? Или му е удобно България да няма единна и ясна позиция духа на тези ваши думи, госпожо Атанасова, заради вашата позиция за войната, смятате ли, че българското правителство и държава
по-твърдо трябва да се отнесе към госпожа Митрофанова? Категорично да. Знаете, че мога да бъда определена като поддръжник на премиера Кирил Петков. Напротив, аз го критикувам за всичките му словоблудства, объркана мисъл, недалновидна политика и всички грешки. Но смятам, че нито един посланник, който и да е той, не може да си позволи подобна реч към който и да е премиер на която и да е държава. В крайна сметка, смятам, че всички действия, които ще се предприемат от тук нататък, трябва да бъдат реципрочни. По този въпрос няма две мнения. Добре, изчистихме, госпожо Атанасова, този въпрос. Във вашите виждания, хипотези, спекулации, не виждате как ГЕРБ може да замести някоя от партиите в управляващата коалиция. Нали така? Не допускате такъв сценарий или такъв вариант. Абсолютно. Тоест, не в рамките допускам на това Народно събрание не може да има друго управление, но може да има избори. В рамките на това Народно събрание дали би могло да има друго управление, не знам. Защото не ГЕРБ е единствената опозиционна партия. Все пак има още две. В този смисъл, ако кабинетът подаде оставка, а това вече наистина е не само наложително, а неотложно да се случи, защото с всеки ден смятам, че щетите за държавата са все повече и повече, може да започне онази конституционна процедура и рулетка, така че да се търси друго управление. Тоест, сега, ако правилно ви разбирам, негативизма ви е срещу определени личности. Кирил Петков, вие ги казахте в началото. Асен Васи, старите министри. Асен Василев, Бойко Рашков. Не, не само. Негативизъм много елементарно звучи. Бих казала, че критиката ни е изобщо към политиката на това правителство. Защото на първо място дори политика липсва. Кажете ми вие, има ли политика по отношение на финансовата стабилност на държавата? Няма. Всяка седмица заеми. Всяка седмица се тегли нов дълг. 9 милиарда, не знайно как и не знайно защо, в края на декември изчезнаха за 9 дни. Политика по отношение на инфлацията. Има ли? Няма. Политика по отношение на външната политика. Има ли? Нестабилна и колеблива позиция по Русия-Украина. Липса на действия по другата тема от външната политика, важна за България, Северна Македония. Ами, вие нали си спомняте, че всяка седмица щеше да има упорита работа, работни групи, авиолиния, София, Скопие и така нататък. Какво се случи с това? Нищо. Политика по отношение на българското образование. Министъра беше преди малко. Един закон срещу деполитизацията. Това всъщност е закон, който ограничава политически и граждански права. Това означава, че български учител или български директор не може да бъде кандидат, например, за общински съветник. Как ви изглежда? Не е ли връщане към комунизма или нещо такова? Абсолютно. Няма тема. Енергетика. Там просто дори не знам дали и достатъчно време имаме. Цените на газа, цените на тока. А липсата на ясни отговори по отношение на подписания онзи ден меморандум за 1 милиард за батериите. Плана за възстановяване. Вие няма ли да зададете въпроси? Има ли връзка между руски олигархи си и подписан финансирането на завод за батерии или? Точно така и подписания меморандум. Еми аз какво да задам? Вие си отговаряте, какво вие сама ми отговаряте. Не, не. Какво да задавам аз въпроси? Вие сама си отговаряте. Ми изглеждат Асен Василев и Кирил Петков като перачки по тази сделка, но не е моля по Моля ви, Данас, защо тези думи употребявате? Не ме молете. Ами защото така изглежда. Ваши колеги, разследващи журналисти и от Бърт, и от Дойче Веле поставят тези въпроси. Това така ли е или не е така? Вие не си ли ги задавате? Интересно ми е как само до преди една година от ГЕРБ дума не казахте за Бърт и за Дойче Веле. Сега вече ги харесвате, защото сте опозиция. Вижте, аз оценявам високо работата на всеки журналист, особено на разследващите. И тук грешите, че аз не съм казала
една дума. Напротив, дори казах и дума, когато стана ясно, че господин Чобанов има информация, че е сериозни заплахи за физическа саморазправа или убийство, докладвано от чужди служби. А нашето родно МВР, Нарашков, какво прави по тази тема, то не знае. То се занимава с арести на лидера на опозицията. Та така, господин Любенов. Сега, думата... Казвам. Не, вие разбира се, ще казвам. Аз за това казвам пък аз. Думата има опозицията, но е хубаво да имате и памет. Защото 12 години сте вършили неща, които сега оценяват другите. Няма да приключи този разговор, разбира се. В момента. Бихте ли ми казали 12 години какво се случи и моделът Борисов? Вчера бях във Враца. Ще ви кажа ли какво? Детски градини, спортни зали, социални услуги, градска инфраструктура, 34 км водопровод, компостираща инсталация. Това ли е моделът от Борисов? 12 години какво сме вършили? Аз какво съм вършила? Че някой има самочувствието да ме нарича мутра или мафия? Какво? Аз не се срамувам от нищо, което съм правила през тези 12 години. И знаете ли, съвестта ми е чиста за всичко. Спя спокойно и имам самочувствието, че през тези 12 години се свършиха толкова много неща, че България беше не само предвидим европейски и евроатлантически партньор. България беше държава на растежа. Може да си говорим още много, но тези, които в момента, повече от година, дори две, говорят за чегъртане, за нов модел, за промяна, вчера казах да вземат лопатите и кирките и да чегъртат всичко построено. Те само тока не могат да му платят. Една велоалея няма. Но мога да им кажа и сърпа и чука да вземат, защото много им мотива. Благодаря за гостуването. Десислава Атанасова. Нов гост в студиото, Соломон Паси, познавате го чудесно, бивш външен министър, Атлантик номер едно. Здравейте, господин Паси, очаквах да видя маратонките, обаче днеска не сте с тях. Здравейте, добро утро и добре дошли. Здравейте, добро утро. Войната прави нещата сериозни, смаляме маратонките, но преди всичко искам да честитя днес Деня на българския театър. Деня на театъра изобщо и много се радвам, че сте ме поканили като подгряваща група преди легендата на театъра Христо Мутафчиев. Аз съм сигурен, че ще подгреете добре Христо Мутафчиев. Той ще влезе, защото днес празнуват театралите на 27 март. Само че, господин Паси, вие отново, разбира се, че фокуса на внимание е Украина, разбира се, че за войната ще говорим. Вие през седмицата обаче пак шокирахте обществеността. Пак нанесохте шок върху българската мисъл, като казахте време да скупим българския лев. Те го скупиха. Те го скупиха. Да. Аз само констатирах това, което те са направили. Момент. Нека в този кратък разговор да се опитаме да разбием няколко табута, няколко клишета, няколко суеверия, ако щете, за войната, да се опитаме да ги изчегъртаме веднъж завинаги. Но най-напред искам да изкажа съчувствие на руските хора. Защото руските хора са тези, които ще понесат най-дългосрочното страдание от тази вероломна война на Путин. Разбира се, самия факт, че Путин избра за свой знак на войната Z. Z, което е половината от пречупения кръст на Хитлер. С което Путин ни казва, аз съм само половината на Хитлер, аз не съм цял Хитлер. Но дали ще избие 20, 40 милиона или 4 милиона, е без значение, престъпника си е престъпник. Така че първо трябва да разделим отвращението от престъпника от народа, който той гази. Второто нещо е, разбира се, е страданието на украинския народ.
цялата тази бежанска вълна, близо 4 милиона души вече напускат Украйна. И трябва да ви кажа, аз вчера посетих един бежански център в София Тех парка. Недалеч от тук. Видях 60 души, майки с деца. Толкова интелигентни, толкова впечатляващи, толкова чисти хора. Знаете ли кое е първото нещо, което те са направили в своя бежански лагер? Направили са кочета за разделно събиране на буклук. Аз бях изумен. Говорят езици. И си казах, верно е, че всички тези хора един ден ще поискат да се върнат в страната си, но пък защо не се опитаме ние да ги изкушим да останат в България? Да останат в България при тази демографска криза, която имаме, това би било една прекрасна демографска инжекция за България. Прекрасна. Ние, впрочем, сме открили в Атлантическия клуб една сметка, дарителска сметка в полза на Украйна. Тя се управлява от широк обществен съвет под председателството на Велизар Шаламанов. И сега да се върнем на клишетата, за които започнахме. Първото клише, което трябва да разбием, господин Любанов, това е, че трябва да се показват всички гледни точки по телевизиите и по медиите. Въобще не трябва да се показват всички гледни точки. Те трябва да се защитават само в съда. В съда се защитават всички гледни точки. Тук, в обществените, особено телевизии, трябва да се защитават моралните гледни точки. И не можеш да дадеш гледна точка и на убиеца, и на педофила, и на фашиста, и на неговата жертва. Вие ще ме попитате, ама какво е морал? Кой ще каже кое е морално? Това е първият въпрос, който ще ми зададете. И аз затова ви нося един малък подарък, за който ще ви помогне в такива трудни моменти да разберете, да се ориентирате. Да седи на стената ли? Дай, да, защото това нека е като, само да го прочета. Вие сте го рамки. Да, Франка само да прочета. Да. Това е член 419А от Наказателния кодекс на Република България, който казва, приет 2011 година, който по какъвто и да е начин оправдава, отрича или грубо омаловажава извършено престъпление против мира и човечеството и с това създаде опасност да се упражни насилие или да се създаде омраза срещу отделни лица или групи хора и така нататък, се наказва с лишаване от свобода от 1 до 5 години. От 1 до 5 години. И като имате предвид този член, който е приет въз основа на решение на Съвета на Европейския съюз от 2008 година, като имате предвид от това, този член на нашия кодекс, тук трябва, в никакъв случай не трябва да каните посланничката на Русия и партията, която получи гражданското прозвище Копейкини. Нищо, че те са влезли в парламента, те нямат право да дойдат тук и да ни облъчват с фашистка пропаганда. Значи, това е първото изключително клише за всичките гледни точки. Сега, ако, примерно, понеже цитирате господин Паси, партия, която е парламентарно представена, ако тя сега, примерно, ви гледа днеска в момента по телевизията и възрази и напише законово право за отговор, които те имат право, защото закона допуска право на отговор, какво да прави? Закона допуска... Да спазваме ли закона или да не го спазваме? Този закон е по-висок от другия закон. Кой закон? Наказателният кодекс, който току-що... Е по-висок от закона за регулация на обществената телевизия. Наказателният кодекс има примат. Тоест, вие какво казвате? Да не спазваме закона, призовавам. Напротив, казвам да спазвате точно този закон, който сега ви връчих. Да. А другия? Това отнесете ако тази партия каже, че иска да ви отговори на вашите думи. Отнесете се към Конституционния съд, той да разреши тази ваша дилема, но в края на краищата моралната оценка остава тук у вас. Вашето ръководство, разбира се, на телевизията. Не, у вас лично, аз нямам претенция към вас. Сигурен съм, че вас ви атакуват от всякъде. Абе, що не даде повече място на тоя да говори, но не да говори, обвиняват ви в това или онова. Ето, имате този член 419А, той ще ви помогне от тук нататък да си решите всички проблеми. Второто клише, че износът на оръжие ще ни направи страна в конфликта. Това е абсолютна лъжа, господин Любенов. Това е пълна лъжа. Това е едно недостойно шикалкаване. Ние сме изнасили като България или като Варшавски договор оръжие, извадих тук, за Корея, за Виетнам, за Иран, за Ирак. Колкото пъти съм ходил в Иран, официално имам две посещения. Там все са започвали. Благодаря ви за вашата подкрепа. За Алжир, за Индия.
бях 2004 година, заведах една, като министър, една огромна бизнес делегация, удвоихме износа на оръжие за Индия. В нито един от тия случаи никой не ни е обвинил за участници в конфликта. Да не би след като снабдяваме Индия с оръжие, Пакистан или Китай да ни кажат, вие сте страна в конфликта. Нищо такова. Това е просто страх и шубе от Русия. А страхът е основата на руската външна политика. И сега това, за което вие започнахте, отговарям на вашия въпрос. Тази позиция е абсолютно недостойна за държава, която в герба си има три лъва. Ние нямаме един лъв, имаме три лъва, които имат три мъжества. Така, това са лъвове, не са лъвици, забележете. Имат три мъжества и общо шест топки. Общо шест топки. Това, сегашната... Колко трябва да останат? Колко? Сегашната позиция на българската държава не е като за герб с шест топки, а е като за един кастриран кремълски котарак. Кастриран кремълски котарак и това въобще не съвпада с завета на Левски. Аз ще им кажа на тях, всеки от тях да си свали Левски и да го държи отгоре зад себе си на бюрото, защото какво е казал Левски? Като освободим България, ще отида да освобождавам и други народи. Е, кой е другия народ? Няма народа на Тимбукту да отиваме да освобождаваме. Ето ви ги украинците, които са тук до нас. Това е... Сега, в духа на тази нерешителност се изказа преди малко... Довършите, ще покажете вестника, господин Паси. В тази дух на нерешителност критикуват... Чухте ли преди малко Десислава Атанасова? Чухте я. Тя критикуваше същото. Българската нерешителност в позицията спрямо Украина. Политическа нерешителност. И какъв политически съвет вие давате на тази сложна... конструкция на това управление? Да се получат от най-добрите... Кастрирайте, това го разбрах. Кастрирайте лъва. Не, аз не съм казал. Декастрирайте лъва. Не правете така, че да изглежда лъва кастрирана. Напротив, направете една лъвска позиция. Направете позицията на Левски. В страните членки на Европейския съюз, нашите съюзници, страните членки на НАТО, имат достатъчно много добри примери. Вижте за какъв кашмер станаха. Отворете днешния вестник 24 часа, съботно-неделния, и какво ни казва журналиста? Какви каски да пратим? Вместо каски пратете, вика, плажни топки за децата в Украина. Това стана за подигравка. Вижте го, Васко, кръпката, какво каза завчера в вашата телевизия. Ами, аз се чудя наистина всичките тия години, които ги изкарахме под комунизъм. 33 години аз съм живял в комунизъм, за да видя сега толкова оплашени хора, колкото аз не съм виждал по времето на Тодор Живков. Третото клише. България сама няма да промени хода на войната и затова по-добре да не пращаме оръжие. Да, България няма да промени хода на войната, обаче България ще промени своя имидж по този начин. Путин, ние приятели на Путин няма да станем. Той ни е сложил в списъка на неприятелски държави. Освен това, Путин ни презира, господин Любенов. Путин презира България, защото България се гъне. България се гъне, а такива хора като Путин не обичат хората с държавите с приведен гръб. Спомнете си какво каза Путин за кирилицата. Нашата азбука, че била македонска. Спомнете си какво каза руската говорителка, че Червената армия била спасила българските евреи. Боже мой, спасението става година и половина преди да влезе Червената армия в България. Спомнете си, че патриарха на Русия при визитата си тук де-факто унижи България, за което президента Радев трябваше да му отговаря публично. Путин винаги ще ни презира и никога няма да ни обича. Но защо да ни презират и нашите съюзници? Ей, това е моя голям въпрос и това не го разбирам. ООН, погледнете в ООН, имаше онзи ден гласуване. 140 държави са срещу Русия, само 5 за. 140 срещу 5. Ами, помислете, Съвета на Европа. 46 държави изхвърлиха Русия от Съвета на Европа, която е най-старата европейска правозащитна организация. Са само трима въздържали. И все пак, успокоителни ли са думите на президента на Украина, господин Паси, в знак на благодарност към помощта, която България дава? Тоест, осъзнават ли украинците, че първо ние толкова можем, толкова даваме? Можем повече. Смятате ли, че можем повече? Можем много повече. Какво, например,
тези стари ракетни установки, които тук пазали София и АЕЦ Козлодуй, нали? Тези С-300. Това е... Сега... Да ги дадем ли на Украина или не? Сега е момент да има обща договорка, за която разговор, който ние да предизвикаме в НАТО и да кажем така, дайте всички ние, които сме от бившия Варшавски договор, да се отървем от старото си съветско оръжие, с което украинците могат да оперират сега. Те не могат да оперират с F-16, с F-35. Те могат да оперират с МИГовете и с старото съветско оръжие, което още го имаме у нас, но това да стане едновременно с превъоръжаването и модернизацията на българските въоръжени сили, което може много лесно да стане. И само извинявайте, вас ли имаше предвид президента вчера, Радев, като каза телевизионни проповедници не мислят за българската сигурност? Тоест, тия самолети, тия МИГове, в крайна сметка, не трябва ли да гарантират сигурността на България? Или смятате, че трябва да ги дадем на Украина? То няма так... Това, което казах, е, че трябва да се направи едновременна сделка с въоръжаване на въоръжаване и модернизация на българските въоръжени сили. Впрочем, ако не знам... Да, но там има много детайли. Значи, нали, ясно е на срещата с Байден в Брюксел, стана ясно, тези детайли са известни. До 2030 година няма да дойдат F-16 за България. До тогава трябва да вземем втора ръка самолети. Има достатъчно много самолети по света. Една Финландия, нищо и никаква Финландия, да, си купи 135 F-35. Пълно е с самолети по света, пълно е с самолети в Америка. Въпросът е, че трябва да има изобретателност. Не знам дали президента е имал предвид мен, не ми се обаждал да ми го каже, но аз тук мога отново да възпроизведа дебата около покупката на F-16. Аз съм бил от 20 години сме за купуване на F-16. Вече дори казахме, че трябва да е F-35. Спомнете си кой, къде и кога бавеше целият този процес с оборудването с F-16. Четвърто клише, което искам да заличим, да го изчегъртаме. Те не са знаели за войната. Абе, как така не са знаели, че ще стане война? Да питат тогава този, който знае. Да питат който знае. Защо в България хората, които на времето преди 32 години основаха Атлантическия клуб, днеска те се разбира, тогава бяха шепа хора, днеска са много повече и много по-млади сили са съвлели. Защо знаеха, че ще се разпадне Съветския съюз? Защо знаеха, че ще се разпадне Варшавския договор? Защо знаеха, че ще се разпадне Югославия? Защо знаеха какво трябва да стане и го направиха в Кувейт? Защо знаеха 91 година за пуча срещу пуча в Москва? Тогава, аз и до сега си спомням царство му небесно, Александър Лилов от името на БСП каза, ние нямаме информация. Как така нямате информация? С тази липса на информация те се оправдават вече 32 години. Защо на 11 септември, когато се случи, аз бях в Брюксел блокиран не излитаха самолети, трябваше 2 дни да се забавя като министър, имах посещение там. Защо на първия ден, в който се прибрах на 13 септември, ние вече имахме готова позиция, която министър-председателя изпрати писмо на президента Буш и му каза, България ще действа като де-факто съюзник на НАТО и на Съединените щати, включително в условията на член 5 на Вашингтонския договор. Защо има хора, които винаги знаят и има хора, които никога не знаят? Защо имаше хора, които знаеха какво трябва да се направи в Ирак? Вижте интервюта. 2006 година сме казали, че Украина, Македония и Грузия трябва да бъдат приети в НАТО. 2008 година предупредихме, че след анексията на грузинските територии ще последва Украина. Казахме го 2014 след Крим, след Донец, след Луганс. От 2020 до 2022 непрекъснато сме го повтаряли, включително и месец преди войната, пак им казахме, ще има война. Защо? Винаги те казват, ние не знаехме, а не слушат уния, които 32 години вече знаят. Има такива аналитични центрове. Но и си помислете друго. Ние не знаем какво да искаме, господин Любенов. Какво поискахме от визитата на военния министър на Съединените щати Остин? Абсолютно нищо. Поискахме ли му F-35? Поискахме ли му? Не му поискахме. Поискахме ли му Patriot, ПВО системата Patriot, която още 90-та година беше експортирана в Заливия? Сега тук е мястото тогава за втори път да ви задам, господин Паси, този въпрос за политическото единомислие в четворната коалиция. Кой да поиска? Кирил Петков ли да поиска? Корнелия Нинова ли да поиска? Или Слави Трифонов? Или Христо Иванов? Кой да поиска? Премиера. Как кой?
Има си премиер. Естествено, че той ще поиска. На този митинг, на който бяхме вчера, знаете ли какво хубаво впечатление ми направи? 10 000 души, вероятно, не знам колко. И повече, сигурно. Сравни го с митинга, който ние направихме през януари 1991 година, когато Кремъл нахлува в Литва. Направихме го пред паметника на Съветската армия, тогава бяхме 15 души. Много се радвам, че днешните организатори на митинги и днешният ентусиазъм е толкова по-голям и толкова по-мощен, отколкото тогава. Но наистина това е, този митинг ме окуражи. Окуражи ми, че има хора, които милеят за свободата и има последователите на Левски не са в кабинетите, а са на митинга отвънка. България в момента ми прилича малко на участник в Мюнхенския сговор от 1938 година, който подарява на Хитлер Судетската област, като смята, че с това ще сложи край на претенциите на Хитлер. Няма такова нещо. Никой диктатор няма край на претенциите си. И господин Любенов, кажете ми, ако в едно село се запали една къща, освен собствениците, кои са уния, които имат най-голям интерес да изгасат този пожар? Първия съсед. Първия съсед. Точно така, господин Любенов. Ние сме първия съсед на Украйна. Не са Португалия, не са Исландия. И ние не трябва да ходим да горим, да гасим пожара в Фиджи. Ако ти не участваш не угасиш пожара в съседа, пожара ще дойде, ще запали твоята къща. Сега винаги ми е било това интересно, е, господин Паси. Разбира се, света в момента стоварва своя гняв, омраза срещу руския президент. Това е ясно. Винаги ми е интересно Русия след Путин. Вие това представали ли сте си го? Всичко е до време. Живота е биология. Нали? След време няма да има Путин. И света какъв ще бъде? А света след Байден какъв ще е? Знаете ли, господин Любенов, след Байден Америка ще си Америка, света ще си е свят, както след Тръмп, както след Обама, както след Буш. Кои са четирите най-големи масови убийци в Европа от 1900-та година насам? Това са Ленин, Сталин, Хитлер, Путин. Забележете, че трима от тях са обитатели на Кремъл. Не знам дали следващия обитател на Кремъл ще бъде по-различен от тях. В цялата история от 17-та година до сега, 1917-та... Това искам от вашето политическо прозрение. Това искам да ми кажете. Следващия обитател на Кремъл. Не мога. Това е въпрос за 1 милион долара. Да, повече. Много повече от това. Но това, което ми направи впечатление е, че Байдън тръгна към Европа с посланието, че Путин е престъпник, а се върна в Америка с заключението, че Путин не трябва да управлява повече. Коя обаче най-голямата опасност за България? Най-голямата опасност за България е, че Путин няма да спре с Украйна. Следващите ще бъдат Казахстан, Молдова и една от натовските държави. Не знам още дали първа ще е България или някой от балтийските, но фактът, че ние държим руския лагер на Камчия, даваме изключителен претекст на Путин да каже, аз ще дойда да защита моята собственост. И сега тук трябва да кажа още един път на министър-председателя. Този лагер на Камчия трябва да бъде отчужден за целите на националната сигурност и да бъде отчужден по начин, по който се отчуждават терени за автомагистрали. И за да не мислите, че аз агитирам от името на някоя партия, преди малко ви казах, че не знаят какво да искат от американците. И предишното управление на господин Борисов няколко десетки пъти съм му казвал, че и той не знаеше какво да иска от американците. Имаше среща с Обама, нищо не поиска. Имаше среща с Тръмп, нищо не поиска. И тази политика на неискане от съюзниците е абсолютно пагубна, защото външната политика, освен идеали, освен ценности, е и търговия. Нашите външно-политически деятели от много години насам не разбират от тази търговия.
Благодаря ви, господин Паси. Чухте коментар на Соломон Паси. Едно специално събитие влиза в ефира на Българската национална телевизия. Телемаратон «Спасете Украина, спрете войната». Това е благотворителен концерт, който БНТ 2 тази вечер ще излъчи на живо. Началото е 18 часа. Концертът е подготвен от украинската телевизия, но ще го излъчи полската по разбираеми причини. Това става възможно благодарение на усилията на Министерството на външните работи на Република България. В много европейски градове ще има екрани на открито, на които ще видим подкрепата на световно известни певци, спортисти, политици. Средствата, събрани по време на концерта, ще бъдат дарени за решаване на хуманитарната криза след войната. И така, спасете Украина, спрете войната. 18 часа, БНТ 2, днес, пряко предаване от Полската национална телевизия. И още едно музикално събитие добавяме към това. Телевизионна премиера на новата песен на Георги Христов, която се казва «Две целувки». За първи път тази песен ще прозвучи след секунди в нашия ефир. Ето как Георги Христов представи новата си песен специално за зрителите на нашето предаване. Живяхме 2 години в едно изключително музикално безвремие, така мисля. Поради пандемията, поради ред причини, музиката и културата въобще беше изтласкана на много заден план, за жалост. Винаги се вслушвам в своите почитатели и ако трябва да бъда честен, никога не пускам песните си на музиканти, а ги пускам на мои приятели, които не се занимават с музика, защото смятам, че те са най-верния критерий, те са моите потребители, те са тези, които ще оценят музиката, дали е достигнала до техните сърца или не. Разбира се, че се вслушвам съвсем наскоро. Само след месец предстои премиерата на още една моя песен, която ще бъде съвсем различна от песента «Две целувки». Не спирам да работя, подготвям и концерта си в София на 10 ноември тази година, който поради пандемията отложих 2 пъти, но този път, каквото ще да става, той ще се проведе на 10 ноември в зала номер 1 на НДК. И така, не спирам да работя, подготвяме датите за лятното ми турне. И честно казано, изключително ми е домъчняло за моята публика и чакам срещите с нея. И преди в ефира на Българската национална телевизия да прозвучи песента «Две целувки», имаш ли очаквания за нея? Ах, кой артист не очаква поредната му песен да бъде хит? Бих искал, но това го определя единствено и само моята публика. Това е най-новата ми песен, която аз безкрайно обичам и бих искал да стигне до всички мои почитатели. За мен я написа композиторът Димитър Гетов, който сътвори за мен песни като «Чудак», като «Черно и бяло». Текстът е на Ангел Симеонов, аранжимента също е на Димитър Гетов. Изключително ми е приятно да я представя при теб, Жоро. За всички вас, за всички българи, моите две целувки. Две целувки. Двете никога не се забравят. Две целувки. В мислите ми те завинаги утолява мъката. Една любов дълбоко в нас се крие. Една любов, една разява. Един живот като разсипан пясък сред пясъците на безкрайната пустиня. И разпилян от вятъра с крясък, пронизал нашите сърца. За цял живот остава. Две целувки.
последната духа ни наранява. Две целувки, първата за цял живот остава. Две целувки, последната духа ни наранява. А нощите като кошмарно време, в безсънни часове безмислено минават. Две целувки, първата за цял живот остава. Две целувки, последната до кръв ни наранява. Двете никога не се забравят, в мислите ни те завинаги в уста. Да, музиката, да, тук сме. Здравейте отново. Музикалната премиера на Георги Христов, Две целувки, прозвучава в ефира. Създаде празнично настроение. Това пък е много подходящо за следващия ни гост, който също влиза в студиото с празнично настроение. Има си хаз да е по друг начин. 27 март, Международен ден на театъра, Съюза на артистите в България, фанфари, тарадада, Христо Мутафчиев. Готов. Загряхте ли за празника, господин? Първо, честит празник. Честит празник искам да кажа на всички колеги, на всички, които изповядват религията театър, защото театър е религия. И на публиката ни също честит празник, защото пък ние без нея нямаме какво да правим на сцената. И така създаваме едно общо и затова честит празник на всички, които обичат театъра и всички, които ходят редовно в театър. Между другото, по-добрата половина от човечеството ходи на театър, да знаете. Да, добре, продължаваме. Честит празник. И тази година напукна трудностите, аз ти благодаря, там съм. Напукна трудностите на трудни времена. Имате ли поводи? Това ще я да кажа. Имаш ли повод да празнуваш, как ли не? Кажи, ако ще, каквото ще да стане, аз ще си правя якарите. Знаеш, и това, което аз ще си правя якарите, те не са мои, че да си ги правя, но за мен е важното и ценното нещо е това, че успяваме и тази година в тежест и във всякакви неща, с които се сблъска света и в тая динамика, в която живеем и всички проблеми на човечеството, успяхме с екипа, който работи в Съюза на артистите, да направим, да организираме церемонията, която ще се случи тая вечер от 19 часа в Националния ни театър Иван Вазов на сцената. И за мен по-важно е, че всеки, който е успял, който е достоен, той ще си тръгне с една прекрасна статуетка. Това е важно. Празника всъщност е това, всеки да получи своите 3 минути слава, да се зарадва и да спи спокойно тази вечер, че е оценен от гилдията и от хората, които по някакъв начин оценят неговия труд. Между другото, извинявай, тук е момента да кажа, че има един човек, наш колега, който би трябвало да празнува също на тази дата, но за съжаление той е с страшни проблеми. С уникални проблеми и то световни проблеми. И това е Володимир Зеленски. Поздравявам го с празника на Международния ден на театъра и по някакъв начин съм съпричастен с него, защото му се възхищавам на това момче. Такъв характер прояви.
И немалко колеги, между другото, украински актьори, слязаха от сцената и взеха автоматите и, и не са и между живите. Мир на душата им и на всички, които се борят за суверенитета на една държава. За мен това е начина да покажеш, че си достоен гражданин на сега, държава. Сега, трайното ти партньорство с Българската национална телевизия позволява и тази вечер, малко късничко, 11 часа без нещо, да гледаме и карите. Така, че те ще ме избутат скоро на другия ден. След полунощ ли ще те избутат? Няма, има много събития, има новини, докато мине филма, докато това и онова, и накрая става 23 часа. Но се тая. Не се сърдим. Който да, то се смени времето, така че няма да си лягате рано. Смениха го. Смениха го. Те всяка година. Моите управляващи, всичко смениха. Ма те всяка година, да, дойдоха новите, викаш и пак го смениха. Нали, те са за промяната. Смениха абсолютно всички министерства за екипи и сега смениха и времето. Добре, това беше актуален вид на днешния ден. Така че по-късно тази вечер, 22:40, гледайте и карите, които малко по-късно ще се проведат, както разбрахте, на сцената на Народния театър. Но, с две думи, постиженията, театралните постижения тази година през твоите очи. Горд съм с това, че има факти, театрални факти. На фона на всичко, което ни се случи, на фона на това, че не играехме дълго време, че бяхме карантинирани дълго време, на фона на страха на хората, които не искаха да излизат на сцената, за да не се заразят колегите, имам предвид, на фона на това, че и публиката се страхуваше да влиза в залите, на фона на това, че не играехме пред хора с маски и се чудихме в Междузвездни войни ли сме, къде сме, нали, отдолу един тези хора дишат тежко да играеш горе. На фона на всички тези събития и войни, и карантини, и гадости в световен мащаб, факти театрални има. И те са много интересни, много любопитни. И тези театрални факти само показват, че когато театърът ти е в душата и в сърцето, нищо не е в състояние да спре желанието ти да си себе изразиш на сцената. Има ли трупа от страната или пък актьор, който наистина е дал много тази година, който ти е направил впечатление? Някой, който изпърква, има ли такъв? Аз първо не съм критерий, защото аз не съм в комисиите. Със сигурност аз не оценявам колегите си. Моята задача е да организирам събитието, на което колегите да си вземат наградите. Моята задача е да имам общ поглед върху цялата театрална картина и не мога да се концентрирам върху това, но... Добре, няма да похвалиш някой... Първо със сигурност няма да похваля никой, защото всички са достойни за да бъдат похвалени. Пак казвам, не леко време, в което всички творяха, не спираха и не мрънкаха, което е най-хубавото. А тази година, понеже ето сега пак казваш, не е леко време, разбира се, че е така. Всяка година има послание, специално послание в деня на театъра. Някой много световно известен актьор обикновенно го чете. Има ли някакво мото тази година, послание на театъра? Има, може да погледнеш в сайта. Не съм прочел, да кажи. Дълго е посланието, за да бъда актуален и да го преразкажа цялото, а и ми трябваше време да взема да го науча, защото това пък ми е работа. Така че мотото е на страницата на Съюза на артистите. Само да вметна, че за 60-ти път тази година се чества се Международен ден на театъра. За първи път се чества през 62-ра и това го знам от бившия министър на културата Пепи Стоянович. Ебе, ти го знаеш, защото... Казах го в твоето предаване. Така кажи, знаеш го от Пепи Стоянович, защото Пепи Стоянович идва тук да го каже. Именно. И той самия го сподели, но ти не си му обърнал никакво внимание, защото за теб информацията влиза и излиза. Да, бе, така ще кажеш ти. Как да не съм го... Четеш си сценаричета. Да, чета си аз сценаричето. Ти архиви ми влизат от тук и ми излизат от там. Ти си дал един архивар просто. От всякъде съм архивар. Аз живея тук в мазето. Архивар съм от всякъде. Подозирахте. Да. И така че благодарение наистина на Пепи Стоянович, разбрахме вчера 62-а година, а 67-а вече Олга Кирчева с тържествено послание, Любо Тенев, театровед. Да. Стожер на българското театрознание разказва. Толкова с деня на театъра. Сам каза, в трудни времена, две години несигурност за актьорите. Това пробуждане сега, кара ли ги да са два пъти по-амбицирани, да преоткриват пак някакви неща? Това пробуждане е някакъв много естествен процес. Между другото и ние не можем да вървим срещу него. А и няма как да се самомотивираме непрекъснато. Той е естествен процес като пролетта. В момента, в който дойде пролетта, започва да излизат първо кукичетата, което е логично и в нашата сфера. В момента, в който започна да влизат повече публика, която сама избирателно влиза, защото има нужда от театър, някакси колегите се започват да разцъфват и започват да дават все повече и повече от себе си.
имат все по-голямо желание да правят нови неща. Така че това е естествен процес и аз съм щастлив, че публиката се връща в театралната зала. А всъщност тези изминали две години, според теб, направиха ли Христо от театъра, въобще от гилдията, много по-креативна, много по-сетивна? Това, че не размишлявахте ли за самото изкуство, за смисъла, за това, което трябва да носите на публика? Сигурно всеки за себе си размишлява някъде дълбоко в недрата си, но театъра стана по-крехък, по-чуплив. Такъв, който във всеки момент може да бъде изчупен. Така че изключвайте си телефоните, защото ако звънне телефон, актьора откача. Викаш... Лесно откача. Да, не знам дали театъра е крехък, ама викаш, ще ви изчупим телефона, ако звънне. Е, да, добре, по-чувствителен стана. И добре, и 15 години не се ли научиха хората да си изключват телефона? Не. България е единствената държава, в която в световен мащаб има съобщение. Моля, изключете ваши телефони. Обикновено съобщенията ги записват и директорите на всичкото отгоре. Никой не се интересува от това, че някой му говори да си изключи телефона. В света, като влизаш в театралната зала, просто има една табела с един телефон, който е зачеркнат. И хората, дори без тази табела, като влизат в театралната зала, си изключват телефоните. Тук напукна всичко, си оставят телефоните да звънат. Имах много смешна случка скоро. Играех Плач на ангел в театъра и съобщих в началото, че ако някой му звъне телефона, ще му щупа главата. Ще го бие, ще го изхвърля от залата. Е, така правят истинските актьори. И като играя, в един момент някакъв телефон почна да звъни. Ама звъни неуморно. И в един момент помолих колегите от осветлението да осветнат залата. И виждам един човек, който се изправи така и гледа и търси нещо. А звъни при него. И търси, търси и вика, не е мое. Викам, сигурно някой телефон е паднал между дупките в театъра долу на пода. Ще помоля ръководството на театъра да го открие. Някой забравен телефон от две години сигурно стои там. И някой си го търси през ден, през два. И точно в този момент си е звъннал. А случило ли ти се да чуваш разговор даже? Тоест, ти чуваш ли какво си говорят по телефона? Има разговори. Веднъж играхме култовото представление Охранители в театър Зад канала. И както играем, аз имам един монолог, който започна да говоря, в един момент звънва един телефон долу. Ама звъни тарара, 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 тарара. Аз млъкнах. С малко пак тарара, тарара. И една жена на трети или четвърти ред започва да търси нещо в една чанта. Ама го търси много дълго. И рови, и той звъни, и тя рови. Притеснена явно вече. И аз се изпълнах и казах, господине на задния ред, бихте ли бръкнали в чанта на тази жена да изключите телефон, защото ако слез долу, ще го изключа в главата. Той бръкна, извади телефона, даде го. Тя вдигна и каза, на театър съм. На театър съм. И не на театър, а на театър. На театър съм. И така на третия път аз гледах по снимките, взех телефон и казах, абе на театър, бе майка ти. Дум на земята и го щупих. И жената си го събра и си излезе. И какво да направя? Качих си после на сега, така извинявам се много на всички. Непрединно. Аз съм добър, аз по принцип съм добър човек. Аз съм добро момче, но... Не, адски изнервя това със звънението на телефон. Адски изнервя, казвам ви го. Това, което, примерно, политиката или живота ни не може, а изкуството може. Театъра какво повече може от обикновения живот? Защо да ходим там? Театъра създава предпоставки за спокойствие в душите на хората. Политиката това не го може. Политиката създава тревоги в душите на хората. И публиката има това желание, тази необходимост да дойде в театъра именно за да успокои душата си. Да изчисти мирогледа си за час, час и 20 минути, ако си изключи телефона, да се успокои, накрая да каже, Боже, колко хубаво нещо гледах, да излезе и да бъде малко по-различен. Час и 20 са достатъчни да бъдеш малко по-различен след това. Това може театъра. Ако, примерно, един политик... Ма, извинявай, това го може и музиката, това го може и... Ето точно така. Това го може и изкуството. Ето това трябва да кажем, да. Това го може изкуството. Езика на изкуството, което може повече от езика именно, на злободнение. Именно, това го може изкуството, да. Добре, да, ако един политик ти каза, че ще оправи. Един политик... Колко часа? Моля? Какво ще ми оправи? Тебе? Водопровода или мене? Не бе, ако един политик каза, аз ще те оправя, на нали мене, ще ви оправя? Мене ще му е малко трудно да ме оправя. Ако така каже, ти ще му повярваш ли? Не, отдавна. Тоест, какво политическата мисъл към изкуството и културата? Знаеш ли защо? Защото аз ще оправя нещата, не означава нищо.
аз ще оправя нещата, защото знам кои неща трябва да оправя, е вече база за разговор, на който бихме седнали да говорим, да стигнем до някакви събития и да тръгнем заедно да променяме нещо. Но да ми кажеш, да, аз имам страхотни идеи, ще оправя всичко сега, ще дойде, ще оправя всичко. Бягай, бягай бързо, бягай да не те настигна. Нали, такъв. Защото съм се нагледал през толкова години на такива. Какви са в поколенията, виж какъв интересен разговор. Много често в театъра и ти си като биограф на твоите колеги в цялата страна. Знаеш какво става? Еми, няма. Колко време си вече шеф на Съюза? Не малко. Доста време. Не малко. Та, шеф е на Съюза на артистите. Си биограф на много трупи, на всички трупи в България. Знаеш театъра във всички краища на страната. Едно отношение, не съм биограф, аз просто знам. Да. Познавам. И то не защото съм шеф, а защото съм пътувал из цялата страна много пъти, по много срещи с колеги и много спектакли съм изиграл в почти всички серии на българския театър, така че познавам трупите. И пред очите ти се сменят и поколения, актьори се пенсионират, други изгряват, младите звезди и те вече взимат въздух и почват да се чувстват звезди. Логично, лъвчета. И това всичко е нормално. Точно така, и всичко това е нормално. Но има ли възраст един актьор? Официално не. Официално не. Възрастта е нещо, което сам човек предопределя към себе си. Ако аз се събудя от сутринта и не ми се става от леглото и си казва, бе, еска няма кола на репетиция, аз вече съм възрастен. Вече съм възрастен. Но ако стана, отворя очи и стана, видя, че съм жив, а щом съм жив, значи съм здрав. А щом съм здрав, значи мога да отида да работя. Ставам и отивам да работя и значи все още се чувствам млад. А има ли такова нещо като качества на златното поколение актьори и качества на младите поколения? Това различни актьори ли са? Младите и старите? Кое е златното и кое са младите? Еми, тия, които могат всичко. Златното поколение, големите имена на театъра. Не знам дали... Жоро, за съжаление, голяма част от златното поколение вече го няма. Оня ден открихме изложба в градинката пред Народния театър на Стоянка Мутафова. Знаеш, по традиция, всяка година преди икарите ни откриваме изложба там, благодарение на Столична община. Откриваме по една изложба на творец, който вече не е между живите, голям български творец. Ако си направиш една ретроспекция, кои актьори бяха там на паната пред Народния театър, ти ще видиш, че това, всъщност, това е златното поколение. Ние сме следствие на едно такова златно поколение и дай Боже един ден за нас да говоря, че сме част от златното. Не, че сме златното, а сме част от златното поколение. Ако въобще може да се правят някакви такива отделения, златно поколение, платинено поколение, бакарено поколение, глупости, това са глупости, според мен. Или си личност, която с достоинство носи честа и короната на тая професия и хората те ценят, уважават те, обичат те, и идват да те гледат всяка вечер, или си актьор, който само мрънка, че няма пари и че него не го разпределят в театъра и той затова няма късмет. Сам каза две ключови думи, понеже тези награди... Знам, че много държиш на чест и достоинство. Имате такава награда. Много Кафикар държа, за много чест държа. И достоинство. Много държа. Това много ли е важно в кариерата на един актьор? Освен таланта, да има чест и да има достоинство. И морал. Защото ти може да си изключително талантлив. Но когато не преминаваш през сцената и през този живот честно, с достоинство, с високо вдигната глава и да си човек, който може да носи морала в себе си, който възпитава поколенията, значи този талант малко грешно ти е даден точно на тебе. Трябва да бъде налят при някой друг. Смятам, че това са неразделни неща. Честта, достоинството, морала и таланта в един творец, който така, като се изпъне на сцената, да забакнеш и да мълчиш. Такъв беше Джоко. Такъв беше Наум Шопов. Значи, последната ми среща с Джоко, няма да я забравя, дойде в Съюза на артистите, да си плати членския внос и влезе в кабинет, където бях аз, застана срещу мен, изпъна се нагоре един човек канара, погледна ме, така с цигара, така, Христо, и на мен ми се подкосиха капачките. Хора много, човеци малко. И това, като ти го каже Джоко, и ти разбираш какво има предвид. Няма нужда от повече дърдорене, разбираш? Такива хора са златното поколение.
Бате Христо, как направихте... Не, не, още малко. Как направихте така, че да съвпадне вашата церемония, вашето шоу с Оскарите? И те са тази вечер. Поканиха на за подгряваща група. Та вечер. Да. Първо едните награди, после и другите. Знаеш, че на сцената на Оскарите обикновенно звучат политически послания, нали? Винаги има важно послание. Актьора, интелектуалеца въобще в България, човека на културата, трябва ли да бъде в духа на своето време? Да критикува, първо, да говори. Първо да ти кажа, извинявай, мене Оскарите изобщо не ме интересуват. Ма изобщо не ме интересуват. Еми, топе, затова ще отидеш на Оскарите друг път. Ама аз нямам желание. Аз като съм имал желание до сега, знаеш колко път не съм отишъл на Оскарите. Ма въобще не ме интересуват Оскарите. Интересуваме събитието, което организираме ние тази вечер. И начинът, по който организираме. И най-вече, дали хората ще бъдат удовлетворени от това, че един ще вземе, пък другия няма да вземе награда. Защото това е винаги и съспенса. Когато имаш трима добри актьори в една категория и виждаш имената и лицата им долу в залата и ги гледаш малко преди да обявят наградата, ти виждаш, че колкото и да е готин, голям, безмилостен актьор, като име долу, което познаваш, и той някъде вътре в себе си е малко дете, което се вълнува и вика, а сега дали ще ми кажат моето име? Дали ще... Аз ще взема. Никой не минава е така леко през това. Много е интересно. А за посланията, смятам, че тези форуми, които се организират, и Оскари, и Кари, и Аскери, това са едни форуми, на които човек, всеки един, който се качва на сцената да вземе награда или за да обяви награда, има пълната свобода и правото в демократична държава живеем, да изрази себе си и да си каже своето мнение, но да не взима повече от 3 минути, защото ще го отрежат в телевизията. Не аз, в телевизията ще го отрежат. Така че всеки има право да себе изрази себе си и да каже дали е за Левски или за ЦСКА. Така не е. Казвам го от гледна точка на това, че посланията са част от такъв тип форуми и ти не можеш да ги спестиш на публиката. Не можеш и да цензурираш хората да се себе изразяват с такива послания. Има послания, разбира се. И ние също имаме послания в нашата церемония и ще го видите точно в началото на церемонията. На добър час, уважаеми господин Бутов. Това е една стара закачка. Стара смешка. Стара смешка, но вие не разбрахте. Ме няма да разберете. На добър час, успех тази Благодаря. Вечер. Икарите започват. Гледайте ги в ефира на Българската национална телевизия. Всичко, което Съюза на артистите в България, Христо и неговите приятели, неговите колеги от Съюза, подготвиха и направиха. Ще грее тази вечер. Аз искам да благодаря на екипа на Съюза на артисти, защото е неуморен. И защото ми търпи дивотиите и ме слуша какво им казвам и го правят най-важното, за да се случи това, което се случва всяка година на 27 март. Благодаря ви, колеги. Гледайте и карите, а ние ще се видим веднага след рекламите. Финалът на днешното предаване ще поставим с доктор Александър Симидчиев. Познавате го добре като един от най-популярните ни пулмолози, депутат от парламентарната група на Демократична България. Здравейте, доктор Симидчиев. За пореден път се срещаме в студиото. Този път обаче в една много актуална седмица. Броени дни остават до времето, в което извънредната епидемична обстановка ще престане да съществува 1 април. Във вида, в който беше до сега. Да, а не, да. Че по принцип ще престане да съществува. След дълго време обаче от мене се тя много пъти беше удължавана през тези две години. Първо беше извънредно положение, после беше извънредна обстановка. Но какво се променя? От 1 април какво става? Отговорността за налагането на определени мерки минава в Министерство на здравеопазването под пряката отговорност на държавния санитарен инспектор, т.е. Ангел Кунчев става човека, който ще определя какво ще се прави на регионално равнище, както и регионално РЗИ-тата заедно с ръководството на отделните региони ще могат да взимат сами решения, свързани с конкретната епидемична обстановка. Чакайте сега, значи доцент Кунчев, а не професор Сербезова. Професор Сербезова ще го официализира с заповед, защото това е начин, по който административно да се направи. Тоест, това. Тоест, заповед на Министерството на здравеопазването е достатъчна от тук нататък от 1 април да регулира всякакви правила в страната. Но това, което отпада, е възможността да се
спират обществени сгради, достъпа до обществени сгради, те на практика отпадат, защото те преди бяха под ръководството на Министерски съвет и съответно на Народното събрание. Сега се прехвърлят с малко по-тесен обхват на отговорности към Министерство на здравеопазването и причината е много проста. Имаме твърде много кризи в настоящият момент и трябва да се поема отговорност от всяка една от отговорните институции да управлява съответният сектор. В конкретният случай става въпрос за противоепидемична обстановка, за която най-голяма компетентност и съответна отговорност носят Министерство на здравеопазването. С друга дума, вие, депутатите, вече сте освободени от тази роля. Не сме освободени от тази роля. Ако има пак национална пандемична обстановка с високи стойности навсякъде, е възможно пак да се върне старото положение, но за сега при стихване на обстановката се дава възможността управлението на кризата да бъде в Министерството на здравеопазване. Хубаво е, доктор Симичев, че ни обяснявате и ни разказвате тъкмо механизма за взимане на решение от тук нататък, защото се получи известно объркване. Да. И моля да ни обясните това противоречие. Значи Ангел Кунчев предлага извънредното епидемично положение и обстановка да продължи още две седмици, поне до 15 май. Вчера обаче правителството реши, че няма да продължи, т.е. на 1 април. Няма да продължи във вида, в който беше до сега. И точно това е промяната, че... Какво иска Кунчев не е легитимно вече? Защо да не е легитимно? Напротив, това, което предлагаме от Парламентарната здравна комисия, е отговорността за управлението на пандемията, по-точно на епидемичната обстановка в страната, да мине към Министерство на здравеопазването и да е под шапката и под контрола на главният държавен санитарен инспектор. С това променяме и закона за здравето и закона за здравното осигуряване. В закона за здравето променяме точно това, че Министерството става принципал на този процес, а пък в закона за здравното осигуряване създаваме възможността за управление на другата криза, която е свързана с украинците, които навлизат. След като отпадат, докторе, всички мерки от 1 април и се отменя извънредната епидемична обстановка, защо на 2 април трябва да сме с маска на закрито и в градския транспорт? Аз мога да ви покажа данните към сегашният момент на развитието на пандемията. Нека започнем с тази графика, която показва честотата на 100 000 население в различните региони. Виждате тъмно-червеното, което е в Добрич. Вероятно може да е свързано и с факта, че оттам влизат значителна част от хората, които идват от Украина. Без това да е хипотеза. Но виждате колко много от районите все още не са влезли дори в жълтата зона. При това положение ние имаме доста голям процент на положителни тестове. Все още са около 11%. Независимо, че броя на тестовете намаляват, броя на положителните остават високи. Около 9 са. Защо 11? Под 10 защото, са? Не са под 10. Броя на положителните тестове към вчерашната дата беше 11%. И процента на активните случаи все още е над 10%. Може би 9,8 до 10%. Това, което искам да покажа, е ето тази графика. Една единствена, която е важна колегите да видят и зрителите да видят. В световен мащаб има държави, които се справят добре, държави, които се справят средно и държави, които не се справят с разпространението на инфекцията, с броя на новите случаи. И докато за Украина може да си кажем, че нула нови случаи се дължи на факта, че има друг приоритет и никой не съобщава новите случаи в Украина, България сме с около 1300 случая на ден средно, т.е. не се справяме от най-добре. Лошото е, че във всички държави, които са от по-големите в Европа, и Финландия, и Германия, и Австрия, и Франция, и важно, в Гърция, която е точно съседна нам държава, има много такива случаи. Разликата между тези червените държави, в които случаите са много, е, че те са с висок процент вакцинация, в резултат на което те няма да имат проблем с болничните заведения, няма да имат проблем с интензивните отделения и няма да имат проблем с смъртността. Ама тъкмо това е мотива на Министерски съвет, вече трябва да бъдем по-прави, а не на Министерството на здравеопазването. Тъкмо Министерски съвет с този мотив, че няма натиск върху здравната система и има достатъчно легла в момента за това отпадат мерките. В момента няма, но в Гърция има. Само, че те нямат натиск, защото имат достатъчно наброй вакцинирани, а ние имаме под 30% вакцинирани. И в момента, ако погледнете, вакцинационната кампания практически замря. Тоест това, което трябва да направим, защото една от големите опорки на противниците беше, че по време на активна пандемия не се вакцинират. И ми сега, ето, нямаме активна пандемия, но вакцинацията не започва да се активизира, за да може да предотвратим това, което неминуемо ще се случи. В Гърция, в наш съсед, близък съсед,
имаме много нови случаи, само че те са вакцинирани и няма да имат натиск върху здравната система. Ние сме невакцинирани, така че ако дойде поредна нова вълна в нашата държава, натиска пак ще стане голям. Поради тази причина, уважаеми зрители, време е да може да се вакцинираме и в момента, независимо, че отмина поредната вълна, тя неминуемо ще дойде пак в някои от следващите месеци. За да няма проблем като държава, да нямаме проблем, трябва да се вакцинираме. Това е основното нещо, което трябва да правим в момента. Само че отмяната на всякакви мерки, разхлабването на всяко положение, по никакъв начин, вие знаете много добре, не мотивира това. Сега правителството започва кампания за вакциниране. Колко човека се вакцинираха вчера, знаете ли? Съобщихме ги сутринта. Ами, малко на брой, някъде под 1000, може би. Под 500? Да. Под 500? Да. И каква кампания? Какво вакцин? То няма вакциниране. С отпадането на мерките въобще няма вакцинация. В миналия парламент специално предложихме от нашата парламентарна група да се заделят достатъчно средства, за да се направи истински голяма кампания. Тогава имахме и активна пандемия. В момента нямаме толкова активна, въпреки че аз пак моля да покажете тази графика. Това са активните случаи в държавата в момента. Виждате за какво става въпрос. Въобще не е толкова стихнало, колкото ни се иска на всички нас. Няма някой от нас, който не иска всичко да се отвори, всички да бъдем без маски. Просто трябва да бъдем достатъчно внимателни, за да не реактивираме отново. Ами добре, като политици вече, ще възразите ли тогава на решението на Министерски съвет? Защо тогава падат мерките, като казвате, че нещата не са падат, добре? Те падат във вида, в който бяха досега, и отговорността за налагане на регионални мерки става на Министерство на здравеопазването чрез районните здравни инспекции. Тоест, започваме да контролираме пандемията на регионално ниво, а не на национално ниво, защото това е по-добрия начин. Виждате, че имаме региони, в които вече сме зелени. Два региона в България, в които вече сме зелени. Там няма нужда от мерки. В другите райони, къде сме тъмно-червени или червени, има нужда от мерки. Регионализирането на контрола е нещото, което е важно в този случай. Защото икономиката се натиска и от войната, и от пандемията. Трябва да отхлабиме от някъде, но трябва да го направим по най-интелигентния възможен начин, без да застрашаваме държавата като цяло. Моля ви, доктор Симичиев, силно възбудена апаратната горе на нашата телевизия, да задоволите възбудата им. Още веднъж да обясните за маските. Защо от 1 април трябва в градския транспорт, в театъра, в мола, на кино да бъдем с маска? Защото това по никакъв начин не пречи нито на икономиката, нито на индивидите, а това е ефективен начин, по който ние може да контролираме остатъчната инфекция, която все още върлува на територията на нашата държава. И затова това е една абсолютно безобидна мярка, която по никакъв начин не нарушава нито ежедневието ни, нито икономиката, нито нещо друго, а същевременно дава достатъчна гаранция за намаляване на скоростта на разпространение, за да стихне окончателно и да излечим този вирус, ако е възможно. Имате ли обяснение защо тези две години финишират в България с 30% вакцинирани? Тези 70, които трябваше да бъдат, са някаква блям, химера, мечта. Никога няма да станат 70. Аз не обичам да казвам никога, но това, което не стана, е да обясним на хората на достъпен език какво искаме да направим заедно и защо искаме да го направим и какви ще бъдат ползите от това да се случи. Обясненията бяха много разпокъсани, не бяха систематични. Всъщност, хибридната война, която се води и в момента по отношение на други теми, показва, че фалшивите новини пътуват по-бързо и се прихващат много по-лесно, отколкото истинските. И поради тази причина трябва да преосмислиме начина, по който даваме истинските новини, за да може да постигнем това, което искаме. Едно систематично, позитивно отношение на нас като общност, като общество, за да постигнем това, което искаме. Никой не иска пандемията да продължава. Никой не иска да имаме последици от война. Всички тези неща обаче се получават, защото общността ни и в държавата ни и в по-голямото семейство на Европа не е еднородна. И поради това не може да взимаме обединени мерки. И понеже динамиката на коронавирусната инфекция очевидно не стихва, както доказва картата, която вие носите в студиото, в крайна сметка няма ли вашите колеги, които казваха, че това е вирусно-капкова инфекция и че тя трябва да премине през обществото, за да се отървем от нея, са прави. Не бяха ли прави вашите колеги? Не бяха и мога да ви обясня защо. Защото смъртността... Ама тази карта не показва ли това? Не показва. Тя пак си е в червено. Пак е в червено. Въпросът е, че
това, което се случи в много държави, е те почти нулираха смъртните случаи. Всъщност, проблема не е инфекцията, проблема са последиците от инфекцията върху живота и здравето на хората. Първо, този вирус в много висок процент дава дълги пост-ковид осложнения, които остават за редица хора с инвалидизация. Второ, това е вирус, който много повече от всички особено опасни инфекции, като денга, бруцелоза, туларемия, лепра и така нататък, доведе до смъртност, която е невиждана. Над 5 милиона човека в световен мащаб загубиха живота си за последната година и половина. В България общо към 60 хиляди, а конкретно само от вируса над 34 хиляди човека загубиха живота си. Не може да пускаме такива инфекции, които предизвикват такова ниво на смъртност, да вилнеят неконтролирани из държавата. Ако ние контролирахме, щяхме да имаме смъртност подобна на тази, която се получава в Израел, в Франция, в Германия, където е много по-ниска от това, което имаме в България. Анализите на вече и на психолозите казват, че вашата широка колегия, всички лекари едва ли не са, дори те са в бърнаут, те са преминали през бърнаута. В каква мотивация, в какво състояние, в каква работоспособност е българският лекар? Карат на изпарения, както се казва в автомобилизма, защото толкова много кризи, защото ние говорим сега за здравната криза и за пандемията, и за дежурствата, и за невъзможността да помагаме на хора, които пред очите ни загиват заради неконтролираната инфекция, но същевременно същите тези хора са подложени и на всичките икономически и социални и информационни напрежения, които всеки един друг човек има, защото ние сме нормални хора. Тоест и инфлацията, и всичко останало, което се случва в нашата държава, също влияе върху лекарите. И на фона на всичко това, когато имаш и професионална отговорност да се грижиш за другите хора, е изключително тежко. Да, бърнаутът е в огромен процент. Въпреки всичко, не съм чул хора да отказват или да си хвърлят дипломата и да отиват някъде другаде да правят нещо друго. Но не е толкова далече момента, в който може и това да почне да се случва, защото лекарите правят отвъд силите си и въпреки това обществото няма признание към тях. Последен въпрос, доктор Симичиев. Логично е този извод, който направихте, показвайки ни картата в Добричка област, в тази част от страната, най-тъмно червено, защото оттам влизат... Дали защото оттам влизат или по друга причина, но факта е, че там... Но би могло да се свържа като логика. Би могло. И украинските бежанци, които влизат тук, ще получат ли адекватната медицинска помощ у нас? Да. Както и обратното, могат ли да бъдат реализирани на нашия медицински пазар украински здравни работници? Да, това са два проекта, които активно движиме. Първо казах и още в началото двата законопроекта, които подписахме с колегите от коалицията. Едното беше закона за здравното осигуряване, в което се правят такива промени, които да позволят устойчиво украинските хора, които влизат в държавата, не ги наричам бежанци, защото бежанци са определен статут, но хората, които са навлезли от Украина в България, да имат адекватно здравно осигуряване, съобразно всички закони, за да няма различни тълкования. Това ще се промени в закона за здравното осигуряване, който сме предложили. И на второ място, това с украинските лекари и медицинските сестри е изключително важен проблем, който повдигнахме заедно с украински лекари, които са отдавна в България, да се легализират пак по устойчив начин дипломите. Това е много труден и много сложен въпрос, но заедно с министър Сербезова го движиме максимално бързо това да може да стане в рамките на по-малко от година. Вече има няколко държави в Европейския съюз, и Полша, и Франция, които са направили така, че лекарите от Украина да могат да работят. Ние имаме отчаиваща нужда от лекари, от медицински сестри. Това може да стане бързо. Благодаря ви за това, че ни гостувахте. Почти 11 часа. Това означава стоп на нашето предаване. Спираме до тук с пожеланието за приятна почивка в неделя. Успешна нова седмица и в края на другата пак ще се видим. Довиждане! Thank you.